Добро утро! Деня започва точно в 6. Отново първи в ефира ви събуждаме с усмивка. Аз, Христина Христова, Румен Йовчев, Владимир Ковачев и Иво Бързаков. Всичко за продължаването на противоепидемичните мерки, това ще коментираме днес в предаването. Акцент ще поставим върху образованието. А професор Асен Балтов ще бъде мой гост след 8. Питайте го за всичко, което ви интересува. Очакваме вашите въпроси на нашата фейсбук страница. Габриела Гаврилова, нашия редактор, ще следи за всичко, което ни пишете. Сега обаче, нека да разберем и акцентите в новините от Румен. Добро утро! Добро утро! Повече оздравели, отколкото новозаразени, държа да подчертая. Това близо малко над 3000 са оздравелите, над 2000 са новозаразените за последните 24 часа. Продължават ограничаване на мерките в доста държави по света, подробностите след малко. И само да вметна, че отнес влиза в употреба електронната рецепта, така че подробностите след малко. Да, това е много важно нещо, което очакваха отдавна и пациенти, и лекари. Определено облекчение за пациентите в тези времена. Да. А що се отнася до мерките, в спорта останаха недоволни за това, че спортните зали, например, остават затворени. Какво друго ще коментираме, Иво? Ще коментираме предстоящото дерби между Левски и ЦСКА в днешния ден, което е в 18 часа. Разбира се, това ще бъде акцента. Иначе ще погледнем и към битката в Англия, която се развива в този уикенд. Манчестър Юнайтед успя да спечели срещу Шефилд Юнайтед. Не точно уикенд сега, да бъдем честни. Беше през седмицата мачовете. Но в крайна сметка... За теб е дълъг уикенд, очевидно. Футболен уикенд си беше. Общо, заето това ще бъдат акцентите. Разбира се, Левандовски, няма как да го пропуснем. Да, след поредната награда, която спечели. Какво ще бъде времето днес в София, Влади, има дерби? Добро утро. Без съществена промяна ще задържи в близките дни, както беше до сега. Сега по-примамливо ще бъде в планините, защото там ще бъде слънчево, ще бъде и по-топло в сравнение с останалите места. В равнините райони пък много често ще се образуват мъгли, които ще бъдат все по-трайни. А малко повече за времето ще разберем в минутите след 7, и то с акцента за това какво ни очакват по празниците. Иво, нещо искаш да добавиш за времето ли? Празниците преяждане ни очаква, иначе. Дали ни очаква сняг обаче, ще разберем от синоптика Анастасия Стойчева. Така започва денят ни днес. Останете с нас в следващите 3 часа. Денят започва в петък. Здравната система, между мерките, пациентите и лекарите. Гост професор Асен Балтов. След ваканцията отново в клас. Как ще се организира учебният процес в училище за учениците от 1 до 4 клас? И има ли съгласие сред учители и родители? 92-годишен пациент пребори COVID наживо, лекарите, които го спасиха. Очакват ли ни температурни изненади по празниците и ще има ли сняг на Коледа? Годината през погледа на Стефан Вълдобрев. Коя е добрата новина и кои са новите му вдъхновения? Ще започнем с мерките, които продължават да действат в нашата страна. Нещо, което казах вече, ще проследим и в нашето предаване. Тези мерки ще останат в сила до 31 януари 2021 година. Това обсъдиха премиерът Бойко Борисов и Националния оперативен щаб. Причината да прекараме празниците с ограничения е, че заболеваемостта в България пада, но недостатъчно. Има основания за плах оптимизъм, но за да се запазят колкото се може повече българи здрави до началото на вакцинацията, ограниченията трябва да останат, бяха категорични от щаба. Темпа на заболеваемост в България пада, но твърде бавно и мерките трябва да останат в сила, обясни премиера Бойко Борисов. Страната ни на 14-то място в Европа по този показател. Винаги сме си поставили живот и здравето на първо място на хората, затова продължаваме да действаме по тези мерки. Броя на заболелите пада от 600 до 438 на 100 000 души, но здравният министър не е доволен от резултатите. Като министър на здравеопазването аз не искам българските граждани да бъдат излекувани. Аз искам българските граждани да бъдат здрави. 18 907 са излекуваните през изминалата седмица. 52% е заетостта на болничните легла за пациенти с COVID. По отношение на смъртността, тя е 21,4 на 100 000, което ни отрежда второ място в Европейския съюз след Словения и първо място на Балканския полуостров. Председателят на щаба призова всички българи да се вакцинират. И да спрем тази агония. Да спрем тази агония. Агония в икономиката,
агония в училището, агония в здравните заведения, агония в психиката на хората. Учениците от първи до четвърти клас ще се върнат в училище заради необходимостта от пряко педагогическо ръководство. Родителите имат възможност, ако решат, да задържат децата си вкъщи, като подадат заявление за обучение в електронна среда от разстояние. В момента имаме над 1000 такива заявления. Учениците от 5 до 12 клас ще се връщат в училище след 11 януари по график. Класовете ще се редуват. Приоритет ще имат 7, 8 и 12, но окончателното решение ще бъде взето в първите дни на януари. Продължава подкрепата на работниците и бизнеса, като до момента по мерките 60 на 40 и 80 на 20 са изплатени над 600 милиона лева. Мярката запазиме, по която засегнатите работници получават 24 лева дневно, ще бъде променена от януари. Ще предложим тази мярка да се трансформира в 75 на 0, т.е. 75% от осигурителния доход на заетите. Над 1 милиард и 100 милиона лева са вложени в подкрепа на бизнеса и са спасени 250 хиляди работни места. От януари стартира нова мярка за компании с 500 хиляди лева годишен оборот, които ще бъдат подкрепени с 50 хиляди лева ликвидна помощ. Премиера напомни, че пандемията доведе до нечувана финансово-икономическа криза. Води държавите дори към банкрут в момента. Държавите отидат на минус 15% дефицити. Над 1000 компании са подпомогнати с 150 милиона лева, а 24 000 физически лица с кредити за 100 милиона лева през двете схеми на Българската банка за развитие. Репортерът ни Зоя Велинова се срещна с ресторантьори, собственици на фитнес зали и големи търговски вериги. Как реагира бизнеса на удължените до края на януари противоепидемични мерки? Вижте. Семейство Макарунос от 4 години имат гръцки ресторант в София. Бизнесът вървял много добре до март тази година, когато започна пандемията. Първата вълна ни удари. Успяхме да преодолеем нещата. През лятото всичко беше по-добре. Сега обаче се надявахме да работим през празниците, за да може да покрием поне разходите. Не зная до кога ще издържим. Това, което правим в момента, е продажба на храна за вкъщи, но приходите са минимални, тъй като поръчките не са редовни. В същото време разходите за ток, наем, заплати почти не са променени. Подготвяме документи и ще кандидатстваме за помощи от държавата, за да може да се справиме и с сегашната криза и положение. Николай Костадинов е собственик на фитнес зала в столицата. Твърди, че браншът е сред най-силно пострадалите. Единствените му приходи в момента са от предлагане на тренировки онлайн, но те са минимални и недостатъчни за издръжка на семейството. Мислехме да кандидатстваме за някакви помощи, нали, за бизнеси, които са пострадали от пандемията, но не се знае дали ще имаме тази възможност, защото се оказва, че има доста изисквания, които трудно се покриват. Големите вериги пък не се оплакаха, че трудно се справят с клиенти, които не спазват противоепидемичните мерки и поискаха подкрепа за спазване на реда както вътре, така и около търговските обекти. По отношение на мерките извън търговските магазини, във всички случаи ще имаме нужда също от подкрепа от страна държавата. Знаете, че предстоят едни от най-важните празници в нашата страна в годината. Когато ние спазваме пропускателния режим в търговска зала, логично е навън да останат чакащи хора. Ако те обаче също не спазват дистанцията един към друг, ние нямаме капацитета, затова преди малко дадох примера с човешкия ресурс, да осигурим тези мерки и навън. След среща на търговските вериги с министъра на икономиката Лъчезар Борисов и главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев, стана ясно, че смесени екипи с представители на МВР, РЗИ, Агенцията по храните и Пожарната ще следят за реда при засиленото пазаруване по празниците в и около веригите. Предвижда се при неспазване на мерките да се санкционират не само веригите, но и потребителите. Зелените коридори за пазаруване на възрастни хора остават от 8.30 до 10.30. Канал за трафик на наркотици от Суринам през България за Нидерландия беше пресечен на пристанище Варна-Запад. Стойността на открития кокаин е близо 13 милиона лева. Дрогата е била скрита в тайници, издълбани в дъски. За разкриване на престъплението е търсено съдействие от Евроджъст и Европол. Дрогата е била скрита в тайници, издълбани в дъски. Открити са над 58 кг кокаин с висока чистота, над 70% на активния действащ компонент.
По наши данни, ако това вещество бъде премесено с примеси и е пуснато на пазара, количеството би било поне 5 пъти повече. Усилията на разследващите бяха насочени към установяване на крайните получатели на тази стока. По случая са задържани трима нидерландци. България е изпратила европейска заповед за арест за един от тях, за когото има доказателства, че участва в престъплението. Той трябва да бъде изправен пред съда у нас. Претърсени са и офиси в Нидерландия. При извършване на следствените действия там са иззети 76 000 евро, наркотици, компютърни конфигурации, за които предполагаме, че имат касателство към случая, както и други веществени доказателства, касаещи контакти в Суринам. От агенция Митници са установили, че корабът, който е превозвал наркотиците, няма общо с канала за дрога. Контейнерът се разтоварва на пристанище Варна и от тук е трябвало да отиде до съответно място, където бъде претоварен на камион и да замине за Холандия. При разследването са установени и двама българи, които са оформили документите за реекспорт на пратката, но те не са били наясно какво има в контейнера и не са участвали в престъпната схема. Получател на стоката е регистрирана в България фирма с управител нидерландец. Наказанието за контрабанда на наркотични вещества е затвор от 15 до 20 години и глоба от 200 до 300 000 лева. Побой на 13-годишно момиче в Пловдив. Сигнал за саморазправата е подала майката на пострадалото дете. Агресивното нападение е било извършено от 14-годишни тинейджърки, с които момичето е имало уговорена среща. Случай се разследва от полицията по указания, дадени от районната прокуратура в Пловдив. Във видео заснето с мобилен телефон се вижда как три тинейджърки блъскат момиче в кълта, като го скубят и удрят с ръце и крака. На саморазправата, организирана през социалните медии, се събрали 11 деца от различни училища. Някои се опитали да предупредят момичето да не идва. Това е мястото на инцидента. То се намира в непосредствена близост до професионалната гимназия по механотехника. Една от възможните версии за побоя е, че момичето се е опитвало да се дистанцира от компанията на 14-годишните невъздържани тинейджърки. Думи, изтълкувани като обида, може да са провокирали физическата агресия, смятат педагози. Малката информация, която имаме, че е между приятели в една компания и едва ли не това го намират за игра. Ето това е най-притеснителното. Майката на момичето още е в шок от случилото се, въпреки че дъщеря и няма сериозни физически травми. Не мога да кажа как е детето. Защо? Тя ми казва, мама, добре съм, защото в момента детето се опитва да успокои мен. В момента детето е в позиция, че се опитва да успокои майка си. С всички деца, замесени в инцидента, ще работят психолози. Жертвата на насилие цял живот ще има посттравматично стресово разстройство, което е свързано с тая психотравма. От агенция за крила на детето също са получили информация за самоличността на момичетата, участвали в саморазправата. Това, което очакваме утре от регионално управление, да получим информация в училище. Имало ли е проблем с тях, посещавали ли са редовно и в момента дали онлайн редовно са в часовете. От районната прокуратура съобщиха, че в досъдебното производство ще бъдат разпитани всички присъствали на инцидента. Назначени са и експертизи. И отново към темата COVID-19. Под 15% от българските учители биха се вакцинирали срещу COVID-19. Много повече, 44% не биха си поставили ваксина. В столичното 18-то училище в момента изготвят списъците за вакциниране на учителите. Ние имаме 147 учители. В момента, само за 2 часа, при нас са се записали 24 учители. Още не са прозвънени на останалите колеги. Те първа се набират, ще има желаещи, специално от учителите, да. Сигурността в пряката работа с учениците, това ще мотивира учителите, убедена е Величка Стойчева. Преподавателите и част от социалните работници са във втората група, която ще бъде вакцинирана с приоритет. След като бъдат вакцинирани медицински специалисти, идва ред на учителите, в зависимост от големината доставките. Колко хора ще се вакцинират, в момента не мога да се ангажирам с конкретна дата, но се надяваме по-бързо да стигне реда на учителите. Анонимна анкета на Синдикат Образование сред 1520 учители, проведена тази седмица, показва, че гилдията е по-скоро резервирана към масовата вакцинация. Колебаещите се са много. Аз не бих се вакцинирал. Определено не бих се вакцинирал. Все още трябва да се види
последствията? Абсолютно съм категорична, че трябва да има сериозна информационна кампания. Не всеки владее чужди езици. За себе си мога да кажа, че това е личен избор и не изключвам възможността да се вакцинирам, след като проуча в научната литература какви са възможностите. Много малко учители обаче сами са търсили информация за ваксината срещу COVID-19, а 37% изобщо не са информирани за нея. За това ще говорим и малко по-късно в предаването и с позицията на директори на училища, родители и учители, но разбира се и с мнението на лекари. Поглед към Европа, вакцинацията в Европейския съюз може да започне на 27, 28 и 29 декември. Това съобщи говорител на Европейската комисия. Начало на вакцинацията в Европейския съюз ще бъде възможно след като препаратът на Pfizer-BioNTech получи зелена светлина от регулаторния орган. Разбира се, има условия. Европейската комисия ще действа след получаването на препоръки от Европейската агенция по лекарствата. Ако всичко се случи по план, вакцинирането ще започне в периода 27-29 декември. В повечето държави мобилизират студенти по медицина и пенсионирани медици, за да се включат в поставянето на ваксината. В Германия им предлагат по 140 евро на час. Брюксел е приключила предварителните преговори с друга компания – Novavax. Договорът, който се очаква да бъде сключен с тях, дава възможност за придобиването на 100 милиона дози, плюс евентуално още 100 милиона. До момента Европейския съюз е сключил договори с 6 компании и потенциално разполага с около 2 милиарда дози от различни препарати. Френският президент Емануел Макрон е дал положителна проба за коронавирус. Към момента се чувства добре и продължава да управлява, уверяват от Елисейския дворец. Президент или не, всички са изложени на риск. Всички трябва да внимаваме. Надявам се, че е добре и ще се оправи бързо. Заради срещи с Макрон под карантина са премиерите на Испания Педро Санчес и на Португалия Антонио Кошта. Самоизолирал се и председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Камери са запечатали как в понеделник френският президент се ръкува и не спазва дистанция при срещата си с генералния секретар на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. А трима министър-председатели на Белгия Александър Декро, на германската провинция Северен Рейн-Вестфалия Армин Лашет и на Нидерландия Марк Рюте, които имат общи граници, се обърнаха със специално послание към гражданите си и ги приканиха да не гостуват на съседите си и да не пазаруват по съседски, за да ограничат разпространението на вируса. И отново у нас. Родители изразиха своята признателност към лекарите от спешна помощ в София, защото спасиха 2-годишното им момченце. Цанка Николова разговаря с семейството, което намира смисъл в доброто. Малкият Благой вдига температура. Първоначално родителите му си мислят, че е вирус. Внезапно обаче състоянието му се влошава. При температура 37,6 детето прави фебрилен гърч. Видях как детето изпада в безсъзнание, как почва да хрипа, как му се забавя дишането, спира, нали, спря за момент, нали, да диша и в полистояние. Обаждат се на 112. Линейката пристига на 10-та минута. До идването й оказват първа помощ сами. Говорят и с личната си лекарка по телефона. Аз разбирам се на тях, че това е и на работата. Но за мен е това, че са дошли и са ни помогнали. В смисъл, по някакъв начин са го приели при сърце и са били са причастни. За мен това е пример, който трябва да се покаже. Педиатърът от спешна помощ, помогнал на малкия Благой, не смята, че е извършил геройство. Изпитва удовлетворение, че е помогнал на едно изплашено семейство. Той казва, че е щастлив след всеки адрес, в който остава родителите и детето в добро състояние и спокойни. Това му е смисъл. Мисля, че просто всички трябва по някакъв начин да търсиме доброто и да се опитваме да го предаваме и да го поддържаме в хората, защото иначе В 12-часова смяна от около 400 адреса спешните медици се отзовават на близо 10 само за деца. Казват, че когато спасяват детски живот, за някой от тях времето спира, а за другите че е с бясна скорост. Няколко дни след тази случка малкият Благой вече е добре. Животът на семейството отново тече в нормален ритъм, в игри и закачки и поглеждат назад с чувство на благодарност и вяра в добрите сърца на лекарите.
Ето такива подобни истории и други за доброто очакваме да ни изпращате и на нашия имейл start@bnt.bg или на Facebook страницата на предаването Деня започва БНТ, защото споделяме доброто. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! По време на COVID-пандемията предпасните маски намериха още едно предназначение. Те са вече предпочитана рисунка при татуировките. Следващата история е с адрес Швейцария, където татуист от Русе заличи лицето на бившата приятелка на свой клиент с маска. Повече от 22 години русенецът Светозар Стоянов рисува различни картини по телата на хората. Работи предимно в чужбина. Той коментира, че татуировките, като всяко друго изкуство, се влияят и от актуалните теми в обществото. Естествено, то е част от живота. Нали, това, което се случва в живота, се отразява и на хората, желанията им. А след като COVID-19 преобърна живота на хората в целия свят, се оказва, че някои са решили доброволно, по една или друга причина, вирусът да остави и отпечатък по кожата им. В Германия съм правил надпис COVID. Мой клиент в Швейцария дойде с татуировка, направена женско лице, бившата му приятелка вече. Искам да го направим, да не си личи, че е тя. И аз викам, добре, какво искаш да направим? И той вика, искам да я сложиш на маска, COVID маска и да напиши на нея COVID-19. И го направихме. Стоянов отчете, че тази нова COVID мода сред татуировките за момента е по-популярна в чужбина. Там явно по-гибълнова тая тема като цяло и по-обръщат внимание. Българите, нали знаеш, по-верен, той си мисля, че е над нещата. Все пак той не изключва възможността, рано или късно, това да започне да се случва все по-често и у нас. Така наред с актуалните напоследък рози, часовници, гълъби и някои футболни или музикални пристрастия, все повече хора да имат по кожата си надписи или картини, които да продължат да напомнят по един или друг начин за пандемията от COVID-19. Кратко прекъсване, останете с нас и след това, за да погледнем заедно към социалните мрежи. Здравейте отново, уважаеми зрители! Заедно сега ще погледнем към социалните мрежи. На нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Очакваме, както нещата, които ви анонсирахме в кампанията ни Споделяме доброто, нещата, които с хубаво ще запомним и 2020 година. Разбира се, и други ваши сигнали, които пък нашият екип може да провери. Тръгваме обаче сега по линия на отделните групи в Facebook по-градове. В Ловеч ще ви покажем снимка, която вчера всъщност коментирахме вече в нашето предаване. Показваме ви отново, защото след като стана вече в нашия ефир дума за нея, коментарите продължиха с оглед на това, че наистина не е единствен този случай, не е изолиран, защото оказва се, както и казахме вчера, на много места в момента така или иначе площадките са неизползваеми и във връзка с това, че заведенията към тях са затворени. И хората, очевидно, първо, че не ги поддържат, второ, някои други пък предпочитат и намират начин да си свалят там нещата. Та за тази вандалска проява отново обръщаме внимание, най-малкото, защото, както се казва, пандемията ще приключи, пролетта ще дойде и децата е хубаво да има къде се пак да играят. И докато сме на тема и хигиена и спазване все пак и на някакви мерки, всъщност това е нещо друго. Добре, Пепи Канева е написала ето този доста дълъг пост, в който обяснява и че разполага и с други снимки. Един път бях в такси и не успях да снимам. Това, което ще напиша, абсолютна истина. Преди месец и половина подадох сигнал на телефона на общината за затворена котка в необитаема сграда
сграда в центъра на града, без вода и без храна. Обяснява как са реагирали в Азол полицията в Бургас, всъщност, че липса такава реакция. Тя му обяснила за какво става дума. Там има грубо отношение, но продължава да подава тя своя сигнал и благодарение на доброволци разбираме, че котката все пак е изпратена, е спасена. Ето сега ще видим и самото клипче. За зоополиция не веднъж е ставало дума и в различни репортажи и на новините, и ни тук сме коментирали, защото, за съжаление, много хора продължават да изпитват и агресия, айде не говорим за лошо нехуманно отношение към животните, неща, които трябва да кажем, че са и наказуеми. Друг е въпросът, че аз поне не се сещам за много такива случаи, в които хората са били наказани след подобно отношение към животните. Ето защо и на много места трябва все пак зоополицията, ако я има, да си влезе в роля, ако я няма, пък да бъде създадена. Сега ще отидем в един друг сюжет сега, за да може... Между другото, като си говорим за... за хигиена, да, затова ще ви кажа, включете се и вие не се чувствате душни да мълчите. Като се говорим за хигиена, следващата снимка, която ще ви покажем, уважаеми зрители, не е много подходяща за този час на деня, но все пак е нещо, което е направило впечатление на Боян Максимов. Става въпрос за района около женския пазар. Да, Иво, слушам. Гледам, че това куче не пости. Да, определено кучето на кости. Не е вегетарианец и така. Сигурно се казва Топчо. Не знаем как се казва. Е, може да е Балкан. Не, като го гледам колко е дебеличък. Но пък е голям судор. Да, иначе хигиената на женския пазар, кога е била в някакви нормални нива. Това не означава, че не трябва да свикваме с тези неща, нали? Но нищо не се е променило от преди 10 години, вероятно. Освен, че сергиите малко ги подобриха. С нещо, което публикува Анжел Найденов, оставям коментара за вас, пише той. Аз също ще оставя коментара за вас. Става дума за бутон в автобус на градския транспорт. Ето какво пише там. Там изобщо няма да коментираме правописа, въпреки, че той заслужава своя коментар. Бутона за слизане не е бачка. Свирни или викни или какво е това? Викай. Това го е писал мъж по принцип. С този грозен кръснопис. Няма как да е жена. Може, не споря. Възможно и да е мъж почерк. Щом това е единствената опция за слизане. И сега преминаваме към коледно настроение. Надявам се с нещо по-добро наистина вече. Да не е на няколко промила снимам този кадър. Все пак това е пък положителният пример, като се говорим за градски транспорт. Украса в градския транспорт. Знаете, че и заради противоепидемичните мерки достъпът до шофьора е ограничен и има такива ограничителни ленти. Та поне един добър пример за това как в автобуса може и това да се случи. Доста интересна хрумка. Надяваме се да бъде последвана от други подобни в градския транспорт. Постарал се шофьора? Шофьора или някой друг, да. Не знаем коя е идеята. Юлиана Гаджева. Шофьора може да доработва като дядо Коледа през уикендите и затова... Така да има толкова добро коледно настроение. Дядо Коледа е в Лапландия в момента и се подготвя за това идва с автобус. Да изпрати подаръците. Ето сега ще отидем в неговата официална фейсбук страница. А той сега като минава границата дядо Коледа, ето виждаш, че вече се подготвят и неговите помощници за това да разнесат подаръците. На послушните дърва, деца. Се приготвят да разнам. Някой може да си поръчва. Убивате всичко детско тази сутрин. Добре, дано децата все още спът, защото въпрос, е рано. Задавам ти въпрос като по-запозната. Сега дядо Коледа, за да влезе в България, нужен ли му е PCR тест? Все пак от скандинавска държава. Иво, ти ако следиш малко повече всичко, което пускаме като репортажи рано сутринта, щеше да разбереш, че дядо Коледа дори каза, че вече е имунизиран. Така че не само, че е безопасно да се среща с децата, той вече
е имунизиран срещу COVID-19. Благодаря ви за посещението. Ето ги първите най-послушни, очевидно. Сега Гордън, Джино и Фред, да, точно, и целият екипаж, и честита Коледа. Не, аз снимката гледах. Не съм ами той на и така малки имена, естествено, за него те са деца, както всички. Пораснали дечица, отишли при него, за да се снимат. Още коледно настроение. Евелина Иванова. В градския транспорт, сега, на градски автобус. Сега е периода, в който ще видим много коли, в които са окачени с нос на елени, с еленски рога, което за мен е безумно, но както и да е. Има вече. От сега за мен е безумно. Защо? Създава настроение. Страхотно. Страхотно. Да. Зависи от гледната точка, винаги. Нека хората бъдат когато малко по-ангажирани с смяната на гуми и така нататък. Ето вече са го направили това, надяваме се. Но когато има и коледно настроение... Надяваме се. Да, винаги. Не можем да бъдем сигурни. Надали. Не можем да бъдем сигурни. Искам нещо да покажем от Пловдив. Дали ще успеем обаче да го заредим? Не, това е от така наречените коледните да. Ни така, препратки към градовете и тяхната украса, Поморие. Ето че една такава много приятна коледна украса в град Поморие. Както винаги, поглед и към морето. Идейна е наистина. Виждаме, че създава настроение. Да ви кажа честно, аз когато видях тези снимки, даже ако погледнем малко по-надолу, там където е Дядо Коледа и Снежанка, в други групи, в които подобна снимка бях видяла и попаднала на такава, казаха, че много напомнила на Дядо Мраз, всъщност, на руската версия. Шапката на Снежанка, точно на руска шапка. Да. Но добра изработка, така много ефектно е направено. Да. Красимира Челъкова. Благодаря на нея. Виждаме ето тези снимки. Да, подготвени са вече подаръците по телхата и настроение има. Надяваме се, въпреки... Нека не забравяме къде се намираме все пак. Добре, ще видим и украсата в Шумен. Точно така. Аз днес изцяло, между другото, моите са изцяло на коледна тематика, с изключение на едно, което ще бъде вече свързано с Перник. Но не. Ето и коледната украса на Шумен в момента с снимки на Елена Найденова от социалните мрежи в Видяно в България. Шумен също се готви да посреща коледа. Понеже с тази украса ме подсещате, другата седмица ще ви покажа едно друго нещо от Шумен. Пак с украса? Не. А, добре. Може би пристанището на Шумен ще ни покажеш. Което ти е любимо. Тодор Колев все пак така казва. Ами единственото, което липсва на това коледно настроение и хубавата украса, която са направили в градовете, е снега. За да имаме наистина вече съвсем коледно и предпразнично настроение. Може би трябваше да си правим някаква класация, между другото, за украсите. Все пак има някои украси, които наистина заслужават внимание. Сега, тази... Старо номер едно. Винаги. На мен тази в Поморие ми хареса най-много до тук, всички, които сме показвали. Аз мисля, че не трябва да... Защото има... Нашата украса тук. Да. Тя също може да се включи. В студиото. Ай, сега, на кой се подмазвам на момента? Като казах за времето... Като казах коледно настроение, да продължаваме едно изпълнение тук на един дамски хор. И тя тази в средата май... Има настроение, жена. Май е започнало от рано. Нека да изслушаме само и да изгледаме. Това е хоров челопечене. Такава информация ми подава в фото. Е, добре, има добро настроение, така че нека всички да сме така усмихнати и весели, разбира се. Да, освен това виждаме, че е постигнала целта си и наистина... Имаше много интересни коментари на какво била и така нататък. Ето хората винаги това се питат. Веднага бих предложил. Да, когато човек е в добро настроение, веднага се съмняват в него, че е взимал някакви стимуланти, което не би трябвало да е така.
В крайна сметка си настроението или си го носиш или не го носиш. Надяваме се, че имате повече добро предпразнично настроение и като казах какво ще бъде времето, в минутите след 7 тук ще бъде синоптика Анастасия Стойчева с една малко по-дълга прогноза до края на годината и около празниците. Но пък сега, Влади, ще ви кажа и какво ще бъде времето в тези часове и в уикенда, разбира се. Един инцидент прикова вниманието ни в последните дни. В сряда на гара Борово спира влакова композиция. Машинистът установява, че при един от вагоните с пропан-бутан мирише на газ. Веднага е подаден сигнал на 112, свикан е оперативен щаб. За да се предотврати по-сериозен инцидент, който може да вземе и жертви, да спре теча от цистерната се наема главен инспектор Свилен Рачев, който е началник на регионалната пожарна служба. За него разказваме сега. Главен инспектор Свилен Рачев получава сигнала вечерта, когато вече си е вкъщи. И въпреки, че екипът на пожарната в Бяла вече пътува към мястото, той също тръгва, защото ситуацията може да се окаже. Главен инспектор Свилен Рачев получава сигнала вечерта, когато вече си е вкъщи. И въпреки, че екипът на пожарната в Бяла вече пътува към мястото, той също тръгва, защото ситуацията може да се окаже доста сериозна. По време на движение се информирах какви действия са предприели както моите колеги, така и колегите от полиция, специално районното управление Бяла, както и какви са действията на ЖП служителите, така да го кажа, от железопътна инфраструктура. Тоест, имах някаква представа какво се случва, но вече на место се запознах и вече си задействах за мен правилните процедури. Чуваше се изтичането на газта, направих така по-отдалече един визуален поглед, тъй като вече беше в тъмната част на денонощието, с фенери така го погледнахме. Контактната мрежа в района на гара Борово е била изключена. Предприета евакуация на хората, които живеят в района. След това прецених, че мога да отида наблизо до мястото, където е тече, и тогава предприех действия по спирането на крана. Технологично цистерната се е с този кран, който се използва за пълнение, за изпразване на цистерната. Съответно е защитен от злоупотреби. Каква е причината, не мога да кажа, но около половин оборот се наложи да затворя самия кран. Самия теч на гъста не беше в такова огромно количество, което да може да създаде реална опасност да застраши населението. Но първоначално не сте знали. Разбира се. Едно е да говорим по телефоните, друго е да се случат нещата на място. Такава ситуация трябва да се вземат всички предохранителни мерки, казва главен инспектор Свилен Рачев, тъй като последиците са непредвидими. А най-важното е да се опази човешкия живот. Време вече наистина да направим и обещаната прогноза за времето до края на тази година, но с акцент и празниците. Тук вече е синоптика Анастасия Стойчева. Добро утро, здравейте! Добро утро! Да започнем именно с този въпрос. Какъв декември имахме и как ще изпратим 2020 година? До тук поне температурите около и над нормите, а пък валежите в отделни райони надхвърлиха вече два пъти нормите. И това е главно в източната половина от страната. Като цяло средно за страната сме все още около и съвсем малко над нормите. Има райони, в които в северо-западната част от страната, по върховете, в планините, все още валежите са под климатичните норми, по простата причина, че там те са и достатъчно високи. Но като цяло в източната част от страната, където очаквахме повече валежи, там с една по-продължителна обстановка на практика, почти цяла седмица, достигнахме количества, които надхвърлиха нормите. След това имаше една седмица, в която и все още продължава тази седмица, в която нямаме валежи.
така ще и до Коледа. Но нека да погледнем на следващата карта, за да видим как тръгваме от днес синоптичната обстановка над Европа. Това е баричното поле. Тези черни линии очертават центровете на високо и на ниско атмосферно налягане. По-голямата част от източна, пък и югоизточна Европа са обхванати от високо атмосферно налягане. В такава обстановка през декември, януари обикновено това е свързано с значителна ниска облачност и мъгли. Хубаво време в планините, както е при нас в нашата страна. Докато един много дълбок атлантически циклон на запад от британските острови определя доста ветровитото, топло за сезона и с валежи време в тази част от Европа. Той постепенно ще се премества към континентална Европа, но за сега все още няма да засегне Балканите, освен с това, че ние ще сме в предната част, в относително високо барично поле, където мъглите и ниската облачност ще се задържат. И отново ще си говорим най-вероятно, като казвате за мъгли и за задържане на фини прахови частици и замърсяване на въздуха. Проблем, който винаги се появява и в София, включително и на други градове. Поне за сега това се очертава. Да, тази обстановка сравнително трайна, въпреки че през следващите дни от северо-исток в страната ще прониква по-студен въздух. И този по-студен въздух краткотрайно ще разрушава инверсиите, поне в часовете около и след обяд. Но с напредването на времето, пък отивайки към Коледа, той ще е достатъчно, за да разруши съвсем инверсиите. Да погледнем към тази седмична прогноза. Всъщност, в началото на следващата седмица очакваме с по-съществено заоблачаване, не като ниска облачност, а и в по-горните етажи от облачността, да има и съвсем слаби валежи. Те няма да допринесат съществено към общото количество валеж, към което ще отчетем за декември, в края на декември. Валежи от дъжд и сняг, в планините от сняг определено, в предбалкана, в отделни райони на Северо-Източна България, във високите котловинни полета, поради достатъчно ниските температури, ще прехвърчи сняг, но наистина той като количество ще е много малко. Поне за сега не изглежда, че началото на следващата седмица ще бъде в тази посока така по-съществено. И след това, към средата на седмицата, малко преди Коледа, на практика започва едно затопляне, което ще осигури отново слънчево време в планините, в планинските райони, но пък в равнината част от страната отново ще има ниска облачност и мъгли, но температурите наистина в планините ще са доста високи, тъй като това коледно, това предколедно затопляне ще продължи и на самата Коледа. Можем да погледнем на следващата карта. Да. Обстановката, която е точно за бъдни вечер. Тези жълто-оранжеви цветове, които са с произход температури от северната част на Африка, носят този топъл въздух и над Балканския полуостров. Всички по-активни атмосферни процеси ще останат на северо-запад и север от нас. Така че в тази топла въздушна маса ние наистина ще имаме една топла Коледа. За поредна година, очевидно, се очертава такава. Преди две години имахме преди Коледа доста валеж от сняг, включително и София, но поне за сега, мисля, че категорично даже бихме могли да кажем, че за Коледа валежи няма да има и температурите ще са по-високи от обичайните за тази част от декември. Дори по планините, защото виждаме, че вече и ски сезон, и зимния туристически сезон беше открит в нашите курорти. Да, дори в планините. В планините ще бъде слънчево, така че поне ще бъде много приятно за разходка там. Добре. И докато колегите сменят и другата карта, все пак можем ли да кажем в кои части на страната имаше или пък ще има и се очаква да има повече валежи от сняг декември месец? Тъй като по-съществени валежи всъщност очакваме към нова година, даже съвсем в края на годината, по-съществените валежи останаха в източната част от страната, въпреки че почти в цялата страна надхвърлихме поне 50% от нормите. Но тези по-ниските количества останаха в северо-западна България, докато в източната половина от страната онази липса на валежи, която беше през лятото и създаваше проблеми, доста така допринесеха тези валежи през декември за подобрение на обстановката там.
Това са аномалиите на температурите около Коледа. В червено виждаме районите от Европа, в които очакваме температурите да са по-високи от обичайните. Балканският полуостров също попада в тази област, в която температурите ще са по-високи, така че наистина очакваме една топла Коледа. На следващата карта пък можем да погледнем каква ще е аномалията на температурите около Нова година, т.е. в периода 28-12-3-1. Тогава очакваме едно застудяване от северо-запад, север, но категорично би могло да се каже, че в южните райони от страната, изключвайки планините там, в източните, ще остане с температури, трудно предполагащи да имаме сняг. А с тази обстановка, която очакваме да има като валежи, на следващата карта ще погледнем аномалиите на валежите за периода около Нова година. В синьо са районите, в които се очаква количеството на валежите да бъдат по-съществени. Тоест ще има валежи, най-вероятно в по-голямата част от Северна България, в котловинните полета или да кажем най-общо в северо-западната половина от страната и в планините, в Рило-Родопската област. Ще вали сняг, докато в югоизточните райони по Черноморието валежите ще са от дъжд. Като говорите обаче за температурите около Коледа и Нова година, можем ли да кажем в какви граници горе-долу ще се движате? Да, имаме едно обобщение такова. Така или иначе, след като ще е топло около Коледа, в високата част на планините температурите ще са положителни. Там, където в ниското мъглите се задържат, както и сега, температурите ще останат от порядъка на 2-5 градуса, не по-високи. Някъде най-вероятно и около нулата, дневните температури. Докато на около 1000-1200 метра, където ще грее повече слънце, ще има температури над 10 градуса. Т.е. наистина ни очаква топла Коледа. Ето това са температурите на около 1500 метра над морска височина. Виждате, че в около Коледа това повишение в линията, която следи температурите, е достатъчно съществено. То е почти есенни температури с такива стойности, т.е. във високата част на планината ще бъдат положителни, затова и очакваме топла Коледа. Точно по Коледа долу се вижда, че валежи са малко вероятни. Около Нова година имаме понижение на температурите. Те ще са около нулата, но има и доста голяма вероятност температурите да са достатъчно ниски, така че наистина в северо-западната половина от страната валежите да са предимно от сняг. И на следващата фигура можем да погледнем как изглежда облачността, валежите, вятъра и температурите до края на годината. Виждате, че сега след тази значителна ниска облачност, която имаме в голяма част от страната, за облачаването, което ще дойде с застудяването от северо-исток, ще бъде последвано с разкъсване на облачността около Коледа, за което вече говорихме, особено в планините. И след това периода, който е след Коледа до Нова година, с по-често значителна облачност и вероятност за валежи. Ето това са фигурите, които показват вероятността за валежи. Температурите от начало застудяване преди Коледа, след това затопляне за самата Коледа и отново застудяване към Нова година. Така че най-общо можем да кажем на следващата фигура какво ни очаква за празниците на практика. Категорично може да се каже, че Коледата ще е топла и суха, без валежи. Имам доста по-голяма вероятност, съществена вероятност в края на годината да имаме валежи, които с застудяването, което очакваме, да в много райони на Северна България, в високите котловинни полета, да са от сняг. Да, но като цяло снега за сега се отлага в вариантите, в които се го очаквахме все пак края на декември, за до година, най-вероятно. Общо заето да, така става. В нашата страна като цяло повече сняг вали през втората половина от зимата. Това всичкото, което ни оказахте и свързано с вятъра и прочие, означава и че няма за сега някакви предупреждения за опасни явления. За сега не се виждат. Все пак метеорологичната служба за това работи денонощно, за да може, когато забележим такива явления, да ги отбелязваме като факти. Не изглежда до Нова година да се появи някаква такава обстановка. Все пак трябва да внимаваме, че има мъгли и да. Тези мъгли, разбира се, създават проблеми. Особено сутрешните часове, когато и хлъзгаво тук виждаме отново и така.
едно обобщение за Коледа? За Коледа минималните температури между 0 и 5 градуса в страната, максималните предимно между 5 и 10, в районите, където има по-трайна мъгла, малко по-ниски. Около Нова година пък доста по-хладно на фона на това, което ще е през Коледа, направо по-зимно време, между минус 5 и 0 минималните температури, а максималните между 0 и 5. Това наистина ни дава мисли към снежна Нова година. Благодаря ви много за това обобщение. Каквото да бъде времето, ние ви пожелаваме да имате и хубаво настроение за празниците. Сега обаче ще говорим в следващите минути за това как се случва образованието в ситуация на пандемия и за новите противоепидемични мерки, които включват и връщането на най-малките в класните стаи от 4 януари. Останете с нас. Както ви казах, най-малките ученици се връщат в класните стаи от 4 януари. Децата в детските градини също ще могат да посещават детска градина, а пък за родителите, които се притесняват, и в двата варианта ще могат да не пускат децата си при, разбира се, подадено заявление за това. Как обаче се случва цялата тази организация в момента и какви са резултатите до момента, свързани с онлайн обучението? За това ще говорим в следващите минути и с Асен Александров, директор на 51-во училище Елисавета Багряна и председател на Сдружението на директорите в средното образование. Здравейте! Добро утро! Добро утро! В нашия разговор ще включим и по Viber и мнението на учители и родители за това как от тук нататък нещата трябва да стават, надяваме се, и по-добре. Да започнем обаче именно с една такава равносметка до момента с това онлайн обучение, оставане на учениците в къщи. Какво се случи? Наваксва ли се материал или това е загубено време? В никакъв случай не е загубено време, не се наваксва, се взема материала. Разбира се, не е толкова качествено, колкото когато сме присъствено, особено в по-ниските образователни етапи. В начален етап по-трудно се извършва дистанционно обучение, тъй като учениците, особено в първи и втори клас, имат нужда от живия контакт с учителя, но то по-добре богат и здрав, отколкото беден и болен, но в случая не са такива отчетливи алтернативите. Трябва да избираме между две много. Да, разбира се, труден е избора, който се прави в момента, но аз за това ви питам, когато претеглим положителните и отрицателните страни на всичко, което се случи до момента, кое натежава и имаше ли ефект? Положителните със сигурност. Вчера направихме анализ, имах педагогически съвет, проведох анкета с близо една трета от родителите. Общата им оценка е, че дистанционното обучение било сполучливо, като всичките са категорични, че е по-добре да са присъствено обучение като образователни резултати, но повечето от родителите приемат необходимостта от тези ограничения. Чисто технически, чисто методически учителите в цялата страна, не само в някои училища, са в пъти по-добре подготвени, отколкото миналата година. И е много по-ефективна тази комуникация дистанционната между учители и ученици и си върват нормално нещата. Вие подкрепяте ли връщането на най-малките в класната стая? Как ще става организацията с учебния процес? Като образователен експерт, разбира се, че подкрепям. Като образователен експерт бих подкрепил връщането на всичките ученици, но в чисто човешки план аз разбирам, че родителите на тези малки ученици и на децата в детската градина са изправени пред огромни икономически трудности, така че подкрепям го, разбира се. Да, но ако подхождаме по този начин, тогава защо изобщо се взе това решение малките ученици също да учат онлайн? Не можеш ли те да се останат в класните стаи? Само те? Това не е мой. Не мога да отговоря на този въпрос. Предполагам, че е имало достатъчно здравни аргументи. Не мога да преценя. А сега как ще става организацията в училище? Ще въведете ли някакви нови мерки? Заговори се за това, че е възможно половината ученици да са присъствено половината онлайн.
сега ще ни бъде доста по-лесно. Ние сме средно училище, имаме ученици от 1 до 12 клас. В училище ще бъдат една трета от учениците, което е доста по-малко и доста по-малка гъстота ще има на учениците. Ние и преди да излезат в дистанционно обучение, учениците имаха възможност, тези, които искаха, можеха да бъдат онлайн, да наблюдават уроците откъщи. Създали сме такава организация. Това са камера, микрофон и на практика децата наблюдават урок от къщи. Не е като да си там, ама не е пък и като да не си там. Трябва ли да остане възможността родителите да преценяват дали да връщат децата си в класните стаи или не? Кой друг да преценява? Родителите. Каквото и да каже държавата, училището, ако родителите преценят, че детето трябва да си остане в къщи, то си остане в къщи по различни начини. Добре, я питам ви, защото сега ще включим в нашия разговор и Лилия Стоянов. Тя е учител и родител за това как гледа на връщането на малките ученици в класната стая. От представител на неформалната група учители за безопасно образование. Добро утро, госпожо Стоянова. Надявам се, че се чуваме добре. И ви питам веднага, как гледате на новите мерки, свързани с това от началото на новата година, малките ученици да се върнат в клас? Добро утро на зрителите и на вас. Категорично, че връщането на децата в клас няма да доведе до нищо добро. Това, което виждаме в последните дни, е една измамна представа за овладяване на епидемията. Много е намалял броя на PCR тестовете, съответно броя на отчетените положителни резултати също е намалял. Непризнаването на антигенните тестове и приравняването на PCR тестовете също допринася за тази измамна статистика. Реалният брой на заболелите е много по-голям. Така че това, което се очаква, празници идват, родителите се празнуват заедно с своите деца и в един момент на 4 януари всички ще се върнат в клас, визирам малките ученици, и това, което ще случи, определено бъде трета вълна. Да, но госпожо Стоянова, за това стана дума и преди малко. Все пак малките ученици и по-трудно могат да учат онлайн. При тях е важно да има контакт и то жив контакт с учителите. Не сте ли съгласна и като учител ви питам? Като учител мога да кажа, че да, така е. Контакта с учениците е много важен, но в условията на пандемия всеки трябва да избере своите приоритети. И като казвам всеки, имам предвид всеки гражданин и визирам и правителството, което трябва да вземе нелекото решение за опазване и живота на и здравето на населението. Така че по-важен за мен в момента е живота. Ако има някакви дефицити, смятам, че те могат да бъдат наваксани. Но в тази връзка искам да кажа, както и вашия събеседник преди това, че колегите са много по-подготвени. Това, което се случва в България, е една революция. Почти няма липси и дефицити, които се регистрират към момента. Вие вярвате ли на здравните власти, които казват, че все пак малките деца са онези, които най-малко разпространяват COVID-19, ако изобщо разпространяват? Аз искам да посоча кое точно проучване международно цитира, защото аз такова не съм виждала. А има ли друго проучване, че учениците и децата разпространяват най-много? Да, има. Аз мисля, че всички са запознати с тези проучвания, поне тези, които четат и слушат международни медии. Децата са разпространител. Слава Богу, те боледуват или по-леко, или са безсимптомни носители. Но така до мен достигна една новина вчера, на загубило битката 11-годишно дете. Така че никой не може да знае какво ще се случи, когато децата се върнат в клас и колко от тях ще се разболеят или съответно колко тежко ще прекарат това заболяване. Да, но аз продължавам с аргументите в другата посока. Все пак, за да може да се чуят различните мнения, за това и ви благодаря за това, че се съгласихте да участвате в днешното ни предаване. Казват други родители в Европа, не навсякъде затвориха училищата, даже са по-малко страните, които приприеха такава крачка сега, есента и зимата. Защо ние да го правим? Аз мисля, че цяла Европа затяга мерките. Училищата се затварят поетапно във всички западноевропейски държави и това ще се случи.
Резултатите, които виждаме до момента, все пак има някакъв спад, но той не е достатъчен. Даже смея да твърдя, че мерките трябва да бъдат още по-строги. Не е време за разхлабване. Добре, господин Александров, вашето мнение, чувайки това на родител и учител, по всички тези въпроси? Много са полярни тези мнения, аргументите са различни. Моето лично мнение е, че е получено това решение да се върнат учениците в начален етап в училище. Винаги има рискове, но като претегляме, според мен това е добро решение. Много аз за това и по този начин подходих, като казвам какви са аргументите в едната и в другата посока. Първият аргумент е за това, че дефицитите са много повече в образованието в момента. Само че ето сега чуваме родителите, казват ми, то е абсолютно същото. Може ли да се запоставят двете неща? По-подготвени са учителите, да, но същото ли е онлайн обучение? Не. Абсурд. Това е особено за начален етап да говорим, че за равнопоставеност няма как. Това просто не е реално. Например, в гимназиален етап в 51 училище има паралелки информационни технологии. Почти на 100% получават същите знания. Но в начален етап е друго. Самия контакт. Тук се получават и емоционални дефицити, дефицити в общуване. Това са деца, които започват да страдат от липсата на контакти помежду си. Много интересно е, моята учителка също е съпруга, и тя ги оставя вече между частите и са им по-големи. Те през между частите си общуват едно с друго. Те имат голяма нужда от това. Ако, аз бих казал, ако заболеемостта е много голяма, в крайен случай може да се мине някаква част от ученици, които се притесняват да бъдат вкъщи, т.е. да бъде по-малка натовареността в училища, в класните стаи. А има в много училища в страната, разговаря преди два дена една директорка, едно пазарджишко село, те са 32 ученици, имат 4 стаи. И викам, добре, вие с това дистанционно обучение, що не си ги приберете? Те живеят примерно на 1 км в махалата. Защо не си ги приберете в училище по 6-7 деца в стая? То е абсолютно здравословно, така че трябва да се мисли по-гъвкаво. Когато говорим за това, че все пак ще има и родители, които ще предпочитат децата им да учат онлайн, как ще става в организацията в учебния процес? Едните ще са в класната стая и други през камера ще гледат това, което се случва или... Това е единия вариант, където има тази техническа подготвеност. Другия вариант е, след като проведат часовете, да имат индивидуална връзка с тези ученици, но това е доста натоварващо и в никакъв случай учителя не може да им отдели толкова време. Например, сутринта имал 5 часа с присъствени и после 5. Това не може да стане. То ще бъде повече асинхронно. Тези, които ще бъдат дистанционно в този вариант, който ви говоря, ще им е по-трудно. А ще се върнат ли учителите и учениците с маски в класните стаи? То задължително по време на час. Това трябва да помислиме, да го поговориме, да се убедиме с родителите. Преди да излезат в дистанционно обучение, решението беше, ако учителя, нали, желае, учениците да бъдат задължени. Имаше включително и в 51-во училище родителите, които бяха много против това. Казват, не може да ни задължите така и така, така и така. Да, ама се разболяха. Три учителки в начален етап се разболяха и сравнително не много леко изкараха короната. Да помислят и за това родителите, които изпращат. В много държавите, включително и малките ученици са с маски. Тук трябва да се намери разговор, да има между родители и учители, Здравното министерство също така да помисли. Би могло там, където се налага наистина да бъдат с маски учениците, ако ще да са и по-кратки часовете. В крайна сметка по-добре. Значи присъствено 1 час 30 минути е много по-добре, отколкото дистанционно пак 30 минути. Аз си мисля, че бихме могли да направим така, да увеличиме междучасията за сметка на възможността учениците да излизат във двора, през това време да се проветрява класните стаи. Това е... Поне това казват здравните експерти, че трябва да се проветрява колкото е възможно по-често. По-добре да се намали с една четвърт учебното време, но да се проветрява. Ето това са въпросите, които трябва да решим. Маски там, където учителите се притесняват. Те, които са пребледували, и аз също го изкарах короната, примерно да кажем,
може би не се притесняваме толкова от дали са маски учениците или не. Но тези, които не са го изкарали, може би се притесняват. Но казвате, че може би се обмислят варианти за по-гъвково време на учебните часове и гъвково време на междучасията или по-чести междучасия. По-чести междучасия, може и по-малко по-дълги, за да може да се проветрява на всеки 80-90 минути, по 10-15 минути да има проветрение хубаво. Добре, ще се върнем към разговора с вас, но сега нека да видим и още едно мнение. Това на родител Милко Божанков от неформалната група Българския род, обединен за децата. Добро утро! Вие как гледате на това? Само малките ученици да се върнат в класните стаи от 4 януари, а големите да продължат за сега да учат онлайн. Добро утро! Тази мярка е до някъде разумна, тъй като дистанционното обучение принципно ние смятаме, че е една форма на имитация на обучение. Но за малките ученици е особено важно да са присъствено, защото първите стъпки, финната моторика, правилното стоене, ако щете, начина на самия интерес създаден към училището, при тях е изключително важен в момента. Надявам се в малко по-късен етап да се върнат и по-големите класове. Разбираме учителските страхове, но не ги фаворизираме. Просто защото много хора са заплашени от така наречения коронавирус, тази пандемия, не са само учителите. И просто изтъкването на една единствена професия напред за сметка на децата е безмислено според мен. Но даже господин Божанков, не се ли използва и пълноценно това време, малко повече и родителите да бъдат ангажирани в образователния процес на своите деца, защото в годините не бяхме свидетели на малко случаи, в които обвиняваха родители за това, че учителите не си вършат работата, не знаеха точно как се случат нещата с децата им реално, а сега можеха да го видят. Вижте, и до сега родителите според мен участват пълноценно в учебния процес. Защо само при дистанционното обучение? Но ако целта е да обучаваме родителите, просто това е съвсем друг разговор. Нас не притеснява основно това, че абсолютно всички експерти в цял свят се изказват, както и ние го виждаме, наблюдаваме вкъщи, появяват се едни депресии при децата, едно от това самоизолиране, появяват се едни такива психиатрични проблеми, едва ли не. Психозата става масова. Освен това, не смятам, като говорим за здраве, кое е по-важно в случая, защото са наранени психическото и физическото здраве, говоряки за здраве, децата стоят по 7, по 5-6 часа пред екрани, които ги облъчват. Като цяло едно обобщение от вас ви моля, как се отразява, казахте вече на децата, но и на вас, родителите, това постоянно променящо се мнение, децата учат онлайн, децата се връщат в училище, чисто организационно за един родител това какво означава? Чисто организационно е пълен мишмаш, ако мога така се запълна каша. Нито знаят кога се планират отпуски, нито хората със собствен бизнес могат да планират начинанията си, нито могат да съобразят свободното си време. Нали, говорим за време напред с това ту са в училище, ту не са. За нас е най-правилно децата да са в училище, защото всичко друго е, трябва да кажем, имитация. Да, то всички мислят по този начин, само че понякога аргументите за това да се останат вкъщи са по-скоро здравните аргументи. За това да се запазят живота и здравето и на децата, и на учителите. Здравните аргументи важат в същата логика и при дистанционното обучение от вкъщи. Значи децата навън са заедно. Учителите, предполагам, излизат и те ходят и пазаруват и може би са заплашени от големите магазини, от големите вериги, които пазаруват пак от COVID. Но това облъчване и на двете страни, и на учители, и на деца пред компютрите, за него никой нищо не говори. Никой не говори за депресиите, никой не говори за начина, по който действа на психиката на едно дете това. Благодаря ви. Благодаря ви за това включване и за мнението, което изразихте в ефира на Деня започва. Господин Александров, това също се заслужава своя коментар, защото наистина ни учим онлайн, само че живота си продължава извън онлайн обучението. Децата се събират, чухме току-що, учителите излизат от домовете си и се събират на други места. Тогава имаше ли смисъл от всичко това? Сега си искам да възразя на... Понеже и в мрежите виждам, всичките професии са и юристи, и да кажем и вие, ако това е училището, това са около 100 квадратни метра, тук трябваше да има около 50 деца.
като и тавана е по-нисък, а ние тук сме 7-8. Представете си, че тук сме 50 души непрекъснато. Нямаше ли да имате чувството, че сте по-застрашени? Така че, наистина, учителската професия има застрашаване. Аз твърдо вярвам, че все пак децата са по-малки преносители, отколкото други. Личен пример имам. Един ден преди да ми излезе положителния PCR тест, бях 2 дена с моите внучки, непрекъснато, гушка не игра и така нататък, те не се заразиха. Така че при децата наистина има по-малка, но при по-малките деца, при по-големите вече гимназистите е също като при големите. А заслужава си с вас да коментирам и друга тема. Видяхме в новините по света и у нас репортаж на тази тема също така. Що се отнася до вакцинирането? Каква е настройката сред учителите? Разбираме, че се притесняват от заразяване, но ще се вакцинират ли тогава, когато има такава възможност? За момента очудващо малка настройката. Ние правихме анкета в нашето училище. Само 20% служителите имат готовност да се вакцинират. Защо? Аз лично съм учил. Не знам, не мога да си. Просто поток от информация изглежда информацията, която касае страховете, се приема като по-достоверна от повечето хора. Аз ви чух, че и самите лекари около 30% от тях говорят за вакцинирането. Това е една неизвестност. По принцип, ваксините, според мен, до сега от житейския си опит и това, което сме видели, много рядко имат някакви негативни ефекти. За мен това е очудващо. Но аз си мисля, че тези страхове ще изчезнат в течение на времето. Ще започне вакциниране от нова година в цяла Европа и ще излезат резултати. И мисля, че след 2-3 месеца, вече нагласата на хората ще бъде различна. Заслужава ли си по-мащабна информационна кампания, за да се обяснят всички тези неща? Заслужава ли си да се наистина обясни на хората, за да вземат информирано решение? Да. Трябва да е много мащабна тази кампания, и то в централните медии, защото в мрежите някакви сайтове с някакви непознати странни имена казват свидетелски показания на професор от не знам си къде и хората се хващат на това нещо. Питам ви, защото вече има и крайни мнения от гледна точка на това, че се допусна да речем да има повече отпуск, за да се възстановяват хората, учителите, които са заразени от COVID-19 или пък допълнително заплащане в онлайн на часове и така нататък. Чуват се вече мнения, ако не искат да се вакцинират и да се имунизират срещу COVID-19, да не се възползват от тези придобивки. Може ли да едното се връзва с другото? Много е трудно. Много е трудно да се прецени. Аз предполагам, че постепенно ще се промени нагласата, след като започне вакцинирането. Нека да си припомним, че в началото на септември 90% от учителите бяха твърдо за присъствено обучение. Само 2 месеца след това 80% от учителите бяха твърдо за дистанционно обучение, защото се притесняваха. Така че убеден съм, че ще се промени нагласата. И отново с това вече вървим към финал на нашия разговор. Да ви попитам за личното ви мнение, как ще завърши първия учебен срок, присъствено или онлайн? Какви са тенденциите според вас? Присъствено за най-малките, за 1-4 клас, онлайн по-скоро за 5-12 клас, но пък може да се променят нещата. Представете си, че броя на заболелите и тези, които са в болница, падне 2 пъти или 3 пъти в средата на януари. Не може да прецениме. Вече знаем, че първият срок ще свърши по различно време за различните училища. Поне такива са в момента. Бих казал, че около 80-90% от училищата ще си завършат на 2 февруари, когато е нормалния по график срок. Някъде около 10-15% там, където са имали трудност за осъществяване на качествено дистанционно обучение, там ще завършат по-късно. Ще паднат някои от темите за изпитите, но няма риск за цялата учебна година, така да разбираме. Твърдо. Добре. Благодаря много за този разговор. Ще видим наистина как от тук нататък ще се случат нещата. Надявам се по най-добрия начин. Кратко прекъсване. Апарат за функционално изследване на дишането на малките пациенти получи многопрофилната болница за активно лечение Свети Иван Рилски в Разград. Апаратът е дарен от благотворителната инициатива Българската коледа.
Апаратът за функционално изследване на дишането дава възможност на медиците по най-щадящия за малките пациенти начин да изследват състоянието на белия дроб. До сега тази диагностика се е правила чрез кръвен анализ. Карваме данните на пациента и всъщност се запаметяват в устройството. И когато то направим самото дишане, самия резултат сега ще изписва. Да. За бързо и кратко време ние получаваме представа за функционалния капацитет на белите дробове, парциално налягане на кислорода, нали, дихателна чистота, форсиран белодробен обем. Така че ние буквално казвам за няколко минути можем да се ориентираме в диагнозата. 90% от децата, които се приемат в детското отделение в Разград, имат проблеми с белите дробове. Значи имахме нужда от подобен апарат. Това е апарат за функционално изследване на дишането, специално при деца. За много кратко време, по безболезен, абсолютно безболезен начин, без никакви странични реакции и стрес на детето, ние получаваме на 90% сигурна диагноза. В болницата за първи път имат такъв апарат за диагностика на заболявания на белия дроб при деца над 7 години. Помогнете на хиляди тежко болни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Откриха ски сезона в Банско без специална програма заради извънредната епидемична обстановка. 7 от общо 17-те писти в курорта са отворени. От вчера работят и всички зимни съоръжения. 1 метър сняг и строги мерки за безопасност ще посрещнат туристите на пистите. След обявеното отваряне на ресторантите към хотелите и къщите за гости, в Банско и Добрини ще се забелязва слабо увеличение на запитванията за нощувки по празниците. Все още резервациите са малко, а основното притеснение е, че няма яснота как заведенията ще работят в празничните вечери. Никой човек, който си запазва хотел с ресторант за нова година, не иска да приключи новогодишното празненство в 10, всъщност преди изобщо да има новогодишно празненство. Заради пандемията и ограниченията в пътуванията в Банско, чужди туристи за празниците не се очакват. С откриването на ски сезона надеждата е, че повече българи ще резервират почивки в курорта. Песимистична е картината до този момент, но сега в тези чудесни условия, които предлага планината, би могло да се получи все пак нещо, на което, нали, така много бизнеси да не отпаднат от това портфолио, защото просто тук 90% хората, това има основен поминък. Така че много се надяваме. Има наистина запитвания. Това е хубавата новина. 7 работещи писти посрещнаха днес най-нетърпеливите скиори. Горе в планината е много хубаво, много сняг има, така че всеки, който е дошъл, няма да съжалява. Времето е страхотно, пистите са подготвени чудесно. Прекрасен ден. Спазват се мерките, тук хората си вършат работата. Мисля, че всичко е окей. Yeah, I was waiting for it. Чаках дълго и съм много щастлив. Пистите са супер, много ми харесват. Заради обилния снеговалеж в планината през последните дни, от планинската спасителна служба предупреждават, че лавинната опасност е висока и апелират скиорите да се движат само по маркираните писти. Ресторанти и нощни заведения остават затворени поне до 31 януари. Мнението на бранша, сега ще го разберем, на пряката ни линия е Емил Коларов от Сдружението на заведенията в България. Добро утро, господин Коларов. Добро утро. На празниците ли разчитахте все пак на някакви приходи в тази тежка ситуация? Ами първо да кажа, че решението на щаба не ни изненада. За пореден път не спазиха обещания, които бяха поели към нашия бранш. Не ни е много ясно как при явно несправяне с пандемията, което резултатите го показват. В един момент мерките остават, но не се затягат. Тоест, ние продължаваме в същия дух и така според нас ще се продължи дълго време, докато не се затворят обекти, в които и места, на които се събират много повече хора
изтрупванията са много по-големи, отколкото бяха в заведенията. Кои са тези места според вас? Ами, кои са тези места? Всички видяхме. Това са големите нехранителни магазини. Моловете са затворени. Някакви коледни базари. Моля? Моловете са затворени. Моловете са затворени. В моловете, не знам дали сте ходили преди голямото пазаруване, преди затварянето. Така или иначе хора в моловете нямаше кой знае колко много. Хората се трупат в големите магазини, където абсолютно никой нищо не спазва. Защото това, че сте с маски, по никакъв начин не означава, че се спазват някакви други мерки и че няма вариант да се заразите. Защото са стотици хора на едно място, всеки пипа стои вътре с... да не кажем с часове, но поне по 20-30 минути, да не говорим колко време се седи на опашката, един до друг. Изобщо не смятаме, че заведенията са най-големия разпространител на заразата и това така или иначе все още не е доказано. Но това е друга тема. Въпросът е, че ние отново станахме изкупителна жертва и ние така се приемаме наистина. Това е абсолютна дискриминация към нашия бранш, защото това е вече поредно затваряне. Нощните заведения стоят затворени вече близо половин година общо за тази година. Това са около 150 дена. Дневните заведения 3 месеца ще им се съберат за тази година. Вие лично бяхте ли подведени да организирате нещо за Коледа и за Нова година? Имаше ли клиенти, които направиха резервации, платиха капаро? Разбира се, клиенти. Аз чух репортажа вашия преди малко. Колежката от хотела, нали, как хората ще празнуват. Ами как хората ще празнуват по принцип тази година, защото наистина много хора си направиха резервация. Очаквахме след многократните изказвания на премиера, че всичко ще бъде отворено на 21-ви, очаквахме, че наистина това ще бъде спазено. И отново в последния момент, след като хората са се нагласили с идеята, че най-накрая поне този празник ще могат да празнуват, се оказа така, че тези всички колеги, които са обявили куверти за Нова година, ще трябва отново да отменят резервации, да връщат капара. Въпросът е друг. Някои изобщо смята ли наистина и вярва ли го, че хората няма да празнуват на 31 декември? Навсякъде ще се празнува и ще се празнува безконтролно и без абсолютно никакви мерки. Със сигурност, каквото и да си говорим, е ясно е, че много наши колеги най-вероятно ще празнуват, със сигурност ще празнуват и в някои заведения. Видя се, че има такива, които не спазиха до сега ограниченията. Те бяха минимални, но за Нова година аз мисля, че хората ще се събират. На площадите няма да може да се излезе. Хората ще се събират в затворени помещения, там където няма да има вентилация, няма да има възможност да се спазват, никой няма да спазва мерки. Със сигурност ще са повече от 10-15 човека, ще се наемат помещения. Изобщо Нова година ще се празнува. Не е ли по-добре тази Нова година да се празнува така, че поне да има някакъв контрол и съответно пък и да влезат средства в бюджета? Най-вероятно се предвижда такъв контрол за това, което казвате, за заобикалянето на правилата или у нези хора, които ще се опитат по-скоро да ги заобиколят? Ами, аз пак казвам, аз поне не знам и не познавам такъв човек, който няма да празнува настъпването на новата година. Така че ние сме предложили, при положение, че отново, така да се каже, ни излъгаха, предложихме и поискахме поне да работиме на 31 декември от 18 до 4 часа, при спазване на абсолютно всички мерки и така, че да могат и контролните органи... Още ли стои това предложение? Само ми отговорете с кратък отговор, да или не. Предлагате ли го все още? Има ли такива разговори в момента сам за 31-ви? Разбира се, че го предлагаме. Ние това го написахме вчера. Добре, благодаря ви. Ще видим какво ще ви отговорят. Поне са 31-ви, се търси компромис от страна на бранша. Сега са новините в 8. Продължаваме темата обаче след това с професор Асен Балтов в нашото студио. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем.
Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Да, силно се надяваме, че всеки един от нас има своята добра новина за 2020 година и много ще се радваме, ако разкажем вашата така в ефира на БНТ, така че изпращате ни вашите снимки и клипове. Време е сега обаче да обобщим каква е моментната снимка на здравната ни система, която продължава да е под натиска на COVID-19. Тук вече е директора на Пирогов, професор Асен Балтов. Здравейте! Здравейте! Видяхме и при малко в новините днешните данни. Какво показвате? Това е някаква положителна и постоянна тенденция ли е? Или е моментно глътка въздух? Ако може да кажем, това е може би добрата новина, защото виждаме, че реално 3 седмици след обявяване на мерките и затягане на мерките, имаме вече пречупване на кривата. Дай Боже тази тенденция да продължи по същия начин, защото това е начина да се справяме с този скок, който тази реално втора вълна, която ни заля. Мисля, че всички виждаме, че когато се спазват мерките, колкото и да са леки, забележете, сравнение всичко, което ни заобикаля на Балканския полуостров и в Европа в момента, дават резултат. Но много по-бавно и по-плавно, отколкото, примерно, беше напълно затворена държавата и нищо не работеше. Да, защото вие преди малко сигурно чухте и разговорите, които имахме. Неведнъж се зададе въпроса, защо след като положението продължава да бъде тежко, просто не се върви към затягане на мерките, не продължаване просто на тези? Аз лично мисля, че тези мерки са добри, вършат работа. Разбира се, хората, някои браншове сигурно са недоволни, но идеята е да се запазят максимално човешки животи, да не разрешаваме да се разраства пандемията. И все пак, знаете, че ние се готвим за една голяма и мащабна акция по вакцинация. Хората трябва да са здрави, когато се вакцинират. Именно това е идеята, че ние след 15 януари реално ще имаме един много повече здрави, по-малко заразоносители и заразени, така че спокойно да може да бъде извършена вакцинацията на първия контингент, на първа линия, които са, нали, като първите хора, които трябва да получат вакцината. В този смисъл, ако се допусне компромис за празниците, особено за нова година, какво би означавало това? Какво значи компромис? Хората имат глави на раменете. Аз мисля, че, примерно, слушах какво стана преди новините, какво каза хората от бранша на ресторантьорството, аз лично няма да отида на ресторант. Много хора ще се замислят дали да отидат на ресторант, след като не знаят около тях кой ще бъде, каква компания, дали ще спазват мерките тези, които са на съседните маси. Така че това си е личен избор. Младите, разбира се, винаги искат да се веселят, да празнуват, но мислейки за по-възрастните хора, ние трябва да имаме една отговорност и съпричастност, която да изявиме по този начин. Тази нова година, за съжаление, няма да е като предишните. Надяваме се, че ще е последната такава. Така че, все пак, може би по-добре да стиснем зъби, да направим един компромис, за да можем следващата година да бъдем в друго положение. Като говорим за това как обществото се справя според вас с пандемията, защото тезата беше именно тази. Дори да останат затворени заведенията, хората ще си празнуват на 31-ви, ще се съберат. Сигурно ще се съберат, но аз не смятам, че ще се съберат в тези формати, които се събираха предишните години, което е важно. Аз лично мисля, че ще има така не толкова струпване на хора, няма да ги има тия тържества, които са по площадите, струпване на много хора. Все пак Коледа или докато бъдни вечери Коледа са едни семейни празници, Нова година може да го празнуваш тази година и само с най-близките си. Що се отнася? Няма да се свърши света, както се казва, ако празнуваме с по-близките си тая година, а вече до година всички да празнуваме по един по-хубав начин. За да минем по мерките, що се отнася до връщането на малките ученици и децата в детските градини, навреме ли се прави това или се избързва? Ами аз мисля, че чакаха твърде дълго. Наистина вече се поставя под риск тяхното обучение, особено за първокласниците, предучилищната и обучението с онлайн среда за тях не е изобщо реално. Ние не можем да разчитаме, че тези деца ще се научат да правят чингелчетата, да се учат да четат и да пишат буквите в онлайн среда. Така че мисля, че спускането след 4 януари е закономерно. Нормално, все пак това са едни по-затворени колективи с един преподавател.
когато се спазват мерките, когато и самите родители са отговорни и не пускат деца, които са хремови, които имат леки проблеми, мисля, че нещата ще бъдат нормални. Една част от ефектите, които се очакваха от тези мерки, беше да се даде време на здравната ни система да се справи с тежката ситуация. В този смисъл сега, 3 седмици след като действат тези мерки, по-добро ли е положението в болниците? Малко по-добро е положението, но в никакъв случай това, че са намаляли новите случаи, новите заразени, не говори за тотално подобряване на така възможността и отдих на здравната система. Ще дам пример, че примерно в Пирогов ние вече от тези 3 седмици не сме паднали под 300 пациенти на денонощие, които се лекуват в болницата, което значи, че все още натиска, макар и да е намалял, не е дори наполовина от това, което беше преди в началото на втората вълна. Тоест, в началото на ноември месец. Колко от тези 300 случаи са в тежко положение? От тях в тежко положение са 40. Пълни ли сте в момента? Не сме на 100% пълни, но винаги запазваме един капацитет от 40-50 легла, които да могат да бъдат заети при нужда. Обикновено в момента се изписват около 20-25 пациента и се приемат толкова. Питам ви, защото и преди е ставало дума и сме го говорили, това е в нашето студио с вас, като че ли тежките случаи, първата реакция да се отидат в Пирогов от една страна и от друга страна, Пирогов поема и други случаи от други болници, нали така? Така е, ние поемаме и по-тежките случаи от страната, когато има нужда, обаждат ни се, правиме комуникация и идват да се лекуват при нас. Но хората станаха доста по-отговорни, виждат, че наистина смъртността не е за подценяване. Независимо какво е лечението, знаете, че нямаме реално истинско лечение с медикаменти и затова всички се надяваме ваксината да е тази, която ще направи това, като една профилактика, която да ни позволи ние да се защитиме. И прави си всичко възможно, но въпреки това смъртността все още е висока. И именно това е причината, поради която ние предложихме да останат мерките до 31 януаря, защото всеки човешки живот е от значение. А в момента, ако отпуснат мерките и отново ни залее вълната, разбирате, че при 4500 новозаразени, ефекта, който видяхме от тях, идва буквално след един месец по-късно. Затова и смятаме, че е редно поне още един месец да бъдат тези мерки, за да може смъртността да бъде сведена до минимум. Но тези мерки е не по-строги, защото последно се прави паралела с Западна Европа. Там има доста по-тежко положение. Направо е затвор. Да. Толкова тежки мерки и виждате, че се разчита? Така нареченото излъгване. Какво значи излъгване? Ние, ако трябва някой да кажем, че излъгал, може да посочим Германия, Нидерландия, които буквално затвориха държавите си и не само те. И то точно преди празниците. В край на краищата ние не сме затворили държавата. Виждате, че има един нормален, бих казал, живот. Сега, че ресторантите и нощните заведения не работят, аз не мисля, че това е фатално за държавата. Но има ли предвидимост? Защото тук се говори, че ще паднат мерките, тук се удължават за едни сектори, да, за други не. Вижте, предвидимост може да има, ако бяхме сигурни, че случаите ще намалят драстично, но виждате, че те не намаляха. Ако бяха намаляли за рамките на 3 седмици, случаите примерно да са под 1000 на денонощие новозаразените, но виждате, че те едва от днеска започват вече тренда да се пречупва и реално те да намаляват като бройка. Тогава вие лично, защото и като част от щаба и професионално ви питам, бихте ли препоръчали вечерен час, локдаун? Не. Не бих препоръчал, защото смятам, че, пак казвам, в този си вид мерките работят. Да, по-бавно се случват нещата, но се случват. Да се върнем отново на Пирогов, защото това е болницата, най-голямата за спешни случаи, извън, говорим, COVID-ситуацията и COVID-пациентите. Как продължавате да работите с другите пациенти и приема им? Ние продължаваме да приемем всякакви пациенти с всякакви други заболявания, които са с профила на Пирогов. Даже мога да кажа, че в столичното РЗИ бе направена една такава обща конфигурация на всички болници, кой какви случаи ще поема от тук нататък през следващите 30 дена, за да се знае евентуално спешна медицинска помощ на къде да кара пациента, който има съответен проблем. Включително и днес сутринта, когато тръгвах към студиото, имаше едно пътно-транспортно происшествие с водач на МПС, който е катастрофирал и беше в шокова зала и се обработваше. Тоест, ние продължаваме да работиме с този капацитет, който сме работили и преди. Разбира се, отделили сме легла за COVID, които не са малко, 50% от леговия фонд на Пирогов, но в никакъв случай няма да спреме да работим, включително и по празниците.
Знаете, че по празниците обикновено повечето болници не поемат спешните случаи, но Пирогов ще бъде на линия и ще продължи да поема тия случаи. Аз ви питам и за спешните случаи, защото задължително ли е да постъпиш в Пирогов с COVID, ако си спешен случай, ако е тежко положение? Не. Можеш да постъпиш не само ако си с COVID, но и ако си без COVID. Задължително се тестуват с бърз антигенен тест всички пациенти, които постъпват в болницата. Когато има съмнение, когато се позитивира този бърз антигенен тест, се взима PCR тест, който доказва дали има COVID или не, но ние сме длъжни всеки пациент, който постъпва в Пирогов, да се отнасяме с него, все едно е потенциално заразен, т.е. да бъдем с предпазни средства и да направим така, че независимо от неговото състояние, ние да направим за неговото здраве всичко, което е необходимо. Защо професор Балтов не проработи идеята за чисти болници и COVID болници? Ами много е проста причина. Това е следствие на факта, че пациентът, който влиза в една болница, той никога не може да бъдем сигурни, че е чист. Включително и децата, знаете, че те са повече от тях са носители. Когато влезе едно дете, то може да зарази около себе си много хора. Тогава защо беше предложено? Защо трябва да се защото в началото се смяташе, че може да бъдат запазени болници, но когато влезеш за планово оперативно лечение, ти можеш да направиш предварително тест. Но когато правиш спешно влизане в болница, когато е необходимо по спешност да бъдеш лекуван, ти няма как да направиш този PCR тест и тогава реално нещата се случват вътре вече в болницата. Преди пандемията от COVID-19 ширещото мнение беше, че имаме твърде много болници в нашата страна. Сега какво се оказа? Защо големи градове изпитват недостиг? Вижте, сега няма да се окаже нещо по-различно от това, което говорихме преди пандемията. Просто сега не е момента да се взимат каквито идеи, такива решения относно промяна на статута или закриване на неработещи болници. Сега е необходим целият ресурс да бъде вкаран в действие. След като премине пандемията, най-вероятно ще се направят много сериозни анализи и ще се види наистина кои са били болници, които са работещи и кои са били болници, които не са работили. И за съжаление виждаме, че няколко от градовете в България все още се задъхват. Примерно мога да кажа Варна, Бургас, Благоевград, Пловдив, защо не и Пловдив. Това са места, където има много качествени структури болнични, но въпреки това има много заболели, които показват, че може би броя на болниците там не е достатъчен. Докато в по-малки населени места виждаме, че тези болници не се пълнат и няма нужда от COVID отделение сериозно. Като посочвате тези градове и ви върна малко по-назад лятото, например, когато се казваше, че се подготвяме за тази втора вълна, за този втори пик и не трябва да се стига до избора лекаря да прави този избор, кой да лекува и кой не. Видяхме в Пловдив хора, не можаха дори да бъдат приети. Не, те бяха приети, не дейте така. Значи аз не мисля, че не са били приети. Това е просто въпрос на организация вътрешна, но смятам, че и там беше направена много добра логистика. Щаба направи всичко възможно да отвори максимално брой легла. Друг е въпросът, че всеки му се иска, ако може да не направи COVID отделение в болница, да я запази чиста. Пак говорим за това, че реално ти да, и можеш да искаш да оставиш болница чиста, но тя реално няма как да бъде чиста. И затова повечето болници, които реагираха, примерно както реагира Пирогов, в момента, в който видяхме, че има необходимост от разкриване на повече COVID легла, ние взехме решение и открихме 450 легла за COVID пациенти. Тоест, имало необходимост да се реагира на това, смятаме, че това е в момента така приоритет и затова е направено. Ако насякъде реагира така, мисля, че всички ще се справим много по-добре. Питам ви, стигнахме ли до положението, в което лекари да избират кой да приемат и кой не е, кой да лекуват и кой не е? Категорично не. До този момент сме се справили, макар на места да се вижда, че има единични случаи, но като цяло броя на излекуваните е твърде голям вече. Виждате, че той вече е повече, отколкото са активните случаи. Активните случаи са 88 000 в момента, докато и броя на излекуваните е над 93 000, което говори, че ние наистина сме успели да направим все пак нещо добро за здравеопазването на българите. Закъсня ли решението с това да се приравнят антигенните тестове с PCR тестовете? Това от какво значение всъщност? Ами, ако днес четох в един вестник, какви са мерките и какви са карантинните мерки на всички европейски държави, никъде не прочетох, че бързи антигенен тест се взима като валиден за, примерно, влизане в съответната държава. Все още насякъде се изисква PCR тест. Приравняването на бързи антигенен тест ще ни помогне ние да
да хванеме повече заразоносители. Но доколко той ще бъде реален, защото той хваща един по-малък диапазон от време. Той хваща, може би, около 7 дена, от когато си започнал да се разболяваш и първите 7 дена, когато си активен като случай. Затова и лично аз съм малко с предубеждение към бързи антигенен тест. Да, той е много добър за скрининг. Ако искаме, примерно, да изследваме едно голямо населено място, един колектив, да видим какво е положението, но PCR теста си остава класика и това, което изискват всички държави. А PCR теста ли ще стане единствения за вход прием в болница или антигенният тест също ще се използва? Ние ползваме бързи антигенен тест, защото той, когато е положителен, е положителен. Тоест няма фалшиво положителен тест. Може да е фалшиво отрицателен, но в никакъв случай не е фалшиво положителен. И ако той се позитивира, това значи, че почти сигурно пациентът е с коронавирусна инфекция, но въпреки това ние сме длъжни да направим и PCR тест в момента, защото PCR теста влиза в единната информационна система и по този начин пациента вече се знае, че е с коронавирусна инфекция. И нещо друго, което в момента е изключително актуално, са ваксините и бъдещата вакцинация. Защо се оказа така, че не е задоволително голям броя на медиците, които ще се вакцинират, така ще го кажа. Защото ние изчакваме регулацията на ЕМА, т.е. на Европейската агенция по лекарства, и през това време доста антиваксърски движения набират скорост, защото те знаят, че ние нямаме право да говорим за ваксината, преди да излязва одобрението от ЕМА. В момента, в който ЕМА одобри ваксината, ще видите как тренда ще се промени и много хора ще разберат, че тази ваксина е безопасна, може да се разчита на нея и ние силно се надяваме, че процента на желаещите ще се увеличи. Още повече, че ще има и сериозна информационна кампания. Всички колеги ще бъдат много добре запознати с ваксината, как действа, какво трябва да бъде направено за логистика за нейното прилагане. Да, но професор Ботов, от самите лекари, ако не знаят положителните страни, най-добре кой би могъл? В този смисъл, рано ли направихте тогава списъците с желаещи? Не, не са рано направени списъците. Списъците са просто една като първична информация, да знаем горе-долу какво е желанието първоначално. Защо знаете, че няма да е само информационната РНК ваксина, тези първите две, които ще дойдат реално януари и февруари и може би, дай Боже, на 27 декември да сме свидетели как в целия Европейски съюз ще бъдат вакцинирани едновременно всички жители на Европейския съюз, от тях определени хора. Така че това е нормално. Тоест, може би и след, ако не си попаднал сега в този списък, не си заявил такова желание, аз си медик, не, можеш да го направиш и по-късно. Точно така. Можеш да го направиш. Има, след този списък не е постоянен. В смисъл, може някой да се разболее, някой пък може да се включи допълнително. Списъкът е просто като една предварителна заявка за бройките. И на финала на нашия разговор, докато сме на темата за медиците в Пирогов, направихте специално отделение за колеги ваши, които преболедуват и са в момента с COVID-19. Колко са те сега? В момента болните, които са на лечение в Пирогов, са 5, а на домашно лечение са около 40, които изчакват да им мине лечението и карантината след лечението. Добре, благодаря ви много за този разговор. Надявам се, че мерките ще продължат да действат по начина, по който трябва, и с контрол, но и с самоконтрол, за да може да си говорим и за положителни тенденции, каквито днес има. Категорично. Смятам, че всички сме отговорни и ще направим всичко възможно да изкараме ни хубави коледни празници. Пожелавам ги на всички, също така на моите колеги, и вървим напред, стискаме палци, ваксината да дойде по-скоро и наистина да усетиме ефекта от нея. Да, и се надяваме, че вече повече мнения ще са в една посока, защото различните мнения също разконцентрират общественото внимание. Да. Професионално говоря. Като казвате, че има и добри примери, те има наистина и положителни, особено сега с наближаването на празниците, сега ще ви разкажем точно една такава история. Изписват 92 годишния Петър Ников, поступил преди 10 дни в много тежко състояние с COVID-инфекция. Лекуващата му лекарка е доктор Дафина Колева, която е кардиолог. Сега ще ви запознаем с нея, както и с доктор Рада Прокопова, също кардиолог и началник на COVID-отделението. Добро утро и на двете ви. Добро утро! Здравейте! Кажете ни първо, каква е ситуацията при вас сега в COVID-отделението? Почти пълни сме, от 33 легла са заети 30. Вече има така известна добра организация за прием и за изписване на пациенти,
което липсваше в първите дни, в които се създаде отделението по COVID, което е всъщност ситуирано в отделението по кардиология към клиниката по вътрешни болести. И сега вече имаме доста организиран план за действие, за прием, за лечение, за изписване. И мисля, че нещата се канализираха и текат значително по-добре от преди един месец. Естествено, за нас никак не е лесно се превърнем внезапно в пулмолози, от кардиолози в пулмолози, но се справяме според мене доста добре. Цялата клиника по вътрешни болести на всички етажи е превърната в отделение с COVID-19 болни, както и клиниката по хирургия на третия етаж, така че в нашата болница имаме всъщност много-много легла, които в момента лекуваме пациенти с тази изключително тежка болест. Аз ви пожелавам тези легла да се останат празни обаче и все по-малко пациенти да приемате, особено в тежко положение. Но тъй като анонсирах вече тази новина, която ни впечатли и се радваме, че може да я разкажем със нейния положителен край, 92-годишния Петър Ников, разкажете ни за този случай, как се справихте? Ами нека доктор Колева да разкаже, тъй като тя беше пряко заета с лечението на пациента. Аз само ще кажа, че в тези месеци, в които лекуваме тази изключително тежка болест, за нас е изключителна радост да надделеем най-накрая в такава трудна ситуация на това заболяване, което, както знаете, с много висока смъртност и изключително тежко протичане. Доктор Колева. Добро утро. Петър постъпи преди 10 дена с прояви на тежка дихателна недостатъчност. Както повечето пациенти в напреднала възраст, той също е с съвкупност от придружаващи заболявания, които допълнително усложняват терапията, която съответно ние прилагаме върху тях. Слава Богу, при него нещата потръгнаха добре. От 4 дена той не се нуждае от подаване на кислород. Провеждат се рехабилитационни курсове, защото по-възрастните пациенти, пациентите в напреднала възраст, имат тенденция към залежаване, особено след преболедуване на една тежка вирусна инфекция с насложена съответно бактериална такава. Петър се подобри, в резултат на което днеска се изписва, чакам от близките си. Имаше ли момент, в който беше много трудно? Мислихте, че няма да се справите? Доста моменти имаше, в които си мислехме, че може би няма да успеем да се справиме, което, за съжаление, е една доста често срещана тенденция на фона на тази тежка епидемична обстановка и на фона на толкова тежко болни пациенти, които постъпват в вътрешните отделения. Имаше такива моменти, в крайна сметка те се преодоляха и стигнахме до победен край. Доктор Колева, самия господин Ников някъде около вас ли е? Ще можем ли да го видим? Да, разбира се. Сега ще ви покажем пациента. Той малко по-лошо чува. Затова ние ще се опитаме по някакъв начин да ви го да насочиме телефона. Той е лошо раздвижен. Естествено му предстои рехабилитация и в домашни условия. Но вече няма кислородна маска. Сега. Петре, помахай им тук. Виждате ли ги? Ето, вие виждате ли го? Да, виждаме го. Здравейте, господин Ников. Как сте? Той, как сте, питат? Как сте? Добре отговаря. Не знам, не може най-вероятно да чуете. Той доста не може да ви чуе. Трябва аз да викам, за да ви чуе. Но много така бихме искали да ви кажа нещо сега през нашия ефир на вас, на докторите, които са го спасили, можем да кажем, и са му помогнали в тази ситуация. Нещо на вас ще ви каже ли? На нас? Да. Ами,
Как се чувстваш ти? Добре ли се чувстваш? Добре се чувства, отговаря. Ето, той вече иска и вода, да знаете, че човек, който иска да пи и да яде, е вече по-добре. Така че ние сме доволни. Сега, имайте предвид, че действително такъв тип пациент на тази възраст и доста по-млади се нуждаят след изписването от болницата от доста сериозни грижи и рехабилитации в домашни условия. Така че не бива да се забравя, че близките на нашите пациенти са подложени след това на доста сериозни проблеми. В една част от случаите не успяваме да изпишеме пациентите, както изписваме в момента този герой на 92, ги изписваме с нужда от кислород в домашни условия, така че не е никак лесно и за близките, и за пациентите, и предстоят трудни дни, почти едномесечно и домашно лечение предстои за по-тежко болните пациенти. И оказва се, че тази вироза е изключително нелека за преживяване и за връщане в обичайна среда и в обичайна обстановка. Много ви благодаря за този разговор в сутрешния блок. Надявам се, че заредихме с този позитивизъм и нашите зрители, доктор Рада Прокопова, доктор Дафина Колева, с една наистина история за доброто, за това, че когато и лекари, и пациенти са обединени в своите усилия, могат да преборят COVID-19 и всъщност за добрите новини и възраст няма. Разказвайте ни такива истории, уважаеми зрители, защото те си заслужават да бъдат чути и да запомним с добро 2020 година. Споделяме доброто, знаете, за тази наша кампания. Сега обаче малко ще отидем в другата крайност на настроенията с още един сюжет, който следим в нашия ефир. Лекари и акушерка са уволнени от Старозагорската болница заради върната родилка от Ямбол, която, знаете, обиколи три болници. Във връзка с случая в университетската многопрофилна болница е извършена вътрешна проверка. Десислава Петкова сега с още информация. Добро утро, Деси. Добро утро. Ние се намираме в университетска многопрофилна болница, професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора. Родилката от Ямбол, след като е върната от болницата там, идва в Стара Загора. Оказва се, че е върната и от тук и жената за щастие родила благополучно в Бургас. Както каза и ти, Хриси, да, тук беше назначена вътрешна проверка. Повече за нея ще разберем сега от директорът на здравното заведение, професор Йовчо Йовчев. Добро утро. Добро утро. Какво се е случило, професор Йовчев, и защо родилката е върната от тук? Чисто хронологично, това е една родилка, която отива около 12 часа вечерта в болницата в Ямбол, където и казват да си търси лечебно заведение за оценка на евентуално започващо раждане или за преглед, за да се прецени, нали, какво е състоянието. Там не е попълнен амбулаторен лист, просто пациентът е насочена към Стара Загора. Жената пристига в 3.15, което при нас е документирано включително и на видеонаблюдение. Бива поканена в кабинета, където се извършва оценка на всяка една бременна жена. Извършен е прегледа, установено е липсата на разкритие, липса на родова дейност. Прегледан е инструментално, включително и направена оценка на плода, който е с нормални размери, нормално развитие. И на пациентката е обяснено, че може да изчака раждане, което се води в залата, или съответно да предприеме други действия, които са, нали, в крайна сметка нейни решения. Жената се тръгва. Искам да кажа, че прегледът е извършен без представянето на никаква документация по отношение на нейното състояние, което би следвало да бъде наблюдавано през време на самата бременност. Въпреки всичко, е риска по отношение на зараждане и наличието на каквито и да е контракции е правилно оценен от колегите. Причината за освобождането на колегите е, че не са спазени разпоредби на правилника на дейността на болницата. Тоест, всяка една дейност, която се извършва на територията на лечебното заведение, съгласно Закона за здравето, Закон за лечебните заведения, трябва да бъде много добре документирана. Това е причината вчера да направя среща с екипа, да получа писмените обяснения и да предприема съответните действия. Така колегите са освободени от работа
И аз съжалявам, че тези колеги са допуснали тези, макар и на пръв поглед, елементарни неща, но в крайна сметка те е трябвало да си направят окомплектовка на болничната документация. Да разбирам, че жената е върната, тъй като не е спешен случай, не е започнала родова дейност, просто лекарите не са спазили вашите изисквания за попълване на документи. Точно така е. В крайна сметка жената е правилно оценена, но не са спазени изискванията, които касаят дейността на лечебното заведение по отношение на преглед и прием на пациенти. Това, което евентуално наистина е можело да се случи, да се изчака, нали, започнато раждане в залата, което също е документирано, искам правилно да бъде разбран и съответно след това пациентът да бъде приет. Дежурният екип, който е бил в кошеро-гинекологичното отделение, е казал на пациентката, че ще бъде приета, ако изчака да свърши това раждане, което е течало в момента. Това ни е обяснено, това казвам и това е написано в обясненията на дежурния екип. По някакъв начин, професор Йовчев, вашите колеги от болницата в Ямбол предупредиха ли ви, че там закриват акушеро-гинекологичното отделение и ще пренасочват пациентите оттам тук? Такава информация на територията на, поне на нашето лечебно заведение, няма. Това е съгласно наредба 25 за оказване на спешна и неотложна медицинска помощ. Той е всеки пациент, на който предстои насочване към друго лечебно заведение, независимо кое е от югоизточната част на България, следва да я попълни необходимата документация, в случая се касае за амбулаторен лист, преглед на пациента. Ако това беше свършено, пациентката щеше да дойде с готова диагноза и описано състояние и тя наистина щеше да изчака при нейно желание приемането в университетска болница. Добре, много ви благодаря за този разговор. Както разбрахте, лекар и акушер са освободени от работа заради върнатата родилка. Благодаря ти, Деси. Веднага реакция след този случай, въпреки че в ситуацията, в която се намираме и при липсата на медицински персонал достатъчно на много места, това да се уволняват медици, разбира се, не е добра новина, но когато пък става дума за нещо подобно, реакция беше нужна. Сега, отново към разпространението на COVID-19. Всеки ден чуваме как се движим в денонощието. Разбрахме от професор Балтов и направихме този анализ с него, че днес тенденцията е добра. Но каква е картината като цяло в момента? За това ще говорим с Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, добро утро. Здравейте. Стигнахме ли вече пика на разпространението и тръгнахме ли надолу? Ако гледаме броя на заразените, на диагностицираните, ние не знаем колко са реално заразените, на диагностицираните някъде преди 4 седмици бе достигнат пика. Проблема беше, че смъртността обикновено изостава с 3-4 седмици, да кажем, смята се около 21,5 дена. При смъртността миналата седмица за първи път имахме спад при регистрираните на COVID-19 за седмична следваща основа и за първи път националната статистика, която има закъснява някъде с около седмица или две данните си. И в националната статистика на седмична база имаше за първи път спад от 11 седмици всъщност. Това, което показваме в момента... всъщност е някакъв опит да се сравни на ниво области смъртните случаи на 100 000 от началото на пандемията, март месец, до 16 декември. Тогава направих някакво усилие да ги смет. Смолен е рекордиар, Монтана, Разград, Русе и до другата част на графиката, ако я видите. Това са 28 области. А, вие всичките сте ги обобщили? Да, са 14. Mm-hmm. Следващата графика, виждате, които са с най-ниска, като София са с най- малко 51 починали на 52, да кажем, на 100 хиляди. Това е София в момента отличника, добри показатели. София отличник, защото просто да. Е друга държава. Тук имат абсолютно различно здравеопазване, така да се каже, ако го сравнявате. Прино Кърджали е изненада за мене. И виждате университетските градове, там където имате университетски болници, нали, Стара Загора, Бургас, Плевен, Пловдив, Варна. Плевен и Враца, нали, обяснението са до някъде нивото на заразяване, което имаха. Но пък ако видите данните за
това са спрямо диагностицираните. А да видим на 100 хиляди население, може да се на 100 хиляди за последните... Да, вие, ние го видяхме на 100 хиляди първо. Да, да, това са спрямо диагностицираните. А другите две графики, които направих, са за... Това, така да го наречем, кризисния период от ноември до... Ето това е от... нещо се сбърка. От началото на пандемията до 16-ти, не сбъркали се етикета. Това е, не, това е от 1 ноември до 16-ти. Значи това е периода, в който имахме голям нали, реалния ръст, когато започна на... От 1 до 16-ти е... До 1 ноември, 16 декември са данните. И там виждате, Монтана е станала първа. И Русе, Разград. Видим след това надолу, ще видите отново. Там също има разместване. София не е първа, доколкото си спомням. Да. И това е спрямо диагностицираните. Пак за тези два месеца. Месец и половина. 1 ноември, 16 декември. Тук виждате така една интересна, едни интересни детайли. Благоевград, който дълго време водеше, вероятно така при Благоевград пика беше преди това и просто сега имаме по-малко заразени, респективно починали за този месец и половина. Тези данни заслужават своя анализ от гледна точка първо и на действащите мерки в момента. Те вече дават ли своя резултат? Значи тези данни специално по-скоро имат малко по-друг акцент. Как се справят здравната система по места. И всъщност ние виждаме големите разлики между областните градове, малките градове и примерно най-големите градове, освен София, Варна, Пловдив, както казахме, университетските градове. Там очевидно имате доста по-добра помощ. Очевидно имате по-голямо тестване, особено в София, и това съответно води до по-ниска смъртност. Ако погледнете така, за последните този месец и половина, съотношението при смъртността е от типа, да кажем, 20, както е Смолен, 19 и нещо. 19 и нещо е Смолен, и ще видите отдолу имате следващата част на графиката, тук са 28-те, София с двама починали, т.е. вижте 10 пъти разлика. Тогава, ако говорим пак в цифрите и заискараме някакви тенденции от тях, защо продължаваме да бъдем началните места по смъртност, като говорим и за здравеопазването в нашата страна? Говорим за смъртността в Европейския съюз. Да. Просто много рязко повишиха броя на заразените. Съответно, смъртността много рязко се увеличи. Ние след като имахме една относително много ниска смъртност, много малко заразяване през пролета, една тенденция, която през лятото ни беше по-различна спрямо останалите страни. Там взехме да понастигаме европейските страни и една нали, много тежка есенна ситуация. Действително ние така от време на време ставахме първи, но преобладаващо се да има втори според този критерий за две седмици. Да, ето сега виждаме и графиката, за която също коментирахме от 1.11 до 12.12. Да. Тоест в отрязъка от този един месец. Защото и на 100 000, да. Край на годината и време точно за тази равносметка също. И как картината беше променена през тази година с COVID-19. Продължава тези спекулации, че не се знае колко от починалите, които съобщаваме ден, са само от COVID. Не се знае дали пък наистина чак толкова много е разликата с предишни години на починали. Какво бихте казали? И това беше любима графика на националната статистика, седмичната смъртност. Любима графика на хората, които казваха, че няма COVID. Разбира се, те сега имат нова интерпретация, че всъщност сега умират хората, които са отложили лечението си заради COVID и карантината. Но това, което дълго време беше някакъв, включително и през лятото,
починалите през 2020 година бяха по седмици по-малко от 2019-2018. Това рязко се промени октомври месец и всъщност ние имаме за 5-те години, които не си представя, имаме рекордна смъртност през последните 9-10 седмици, като става дума за няколко хиляди повече спрямо рекордната 2015, когато 2015-2017. Това, което в момента имахме до миналата седмица, ставаше дума за около 105 хиляди починали. Обикновено на годишна база имаме 105 хиляди. Оценките на НСИ са, че вероятно ще имаме между 120 и 125 хиляди починали, което ще е рекорд, по-голям брой починали дори от 1997 година. И ако тръгнем назад, вероятно може някъде Втората световна война да имаме такъв по-висока смъртност през Втората, да кажем, 45-44. Тогава отново със същия въпрос, с който и започнахме този разговор. Като наблюдавате всички тези процеси, които се случват в момента, това ли е критичната точка и на къде тръгваме от тук нататък? Ами, за съжаление, това, което направи впечатление тази седмица, че след като миналата седмица имахме спад на смъртните случаи, тази седмица имаме няколко дни с много висока смъртност. И така, имаме, да, някакъв таван на броя на починалите на седмична база. Нали, на дневна колебанията са много различни. Много различни са резултати, защото едно от нещата, които имате огромен брой хора, които са в интензивните отделения в здравната система, които там смъртността е изключително висока. Нали? Това, което виждаме, и тези хора с различна на степен на, така, на ефективност ги лекуват, да, примерно 90% почиват от интензивните, според различни оценки на лекари. Така че там, нали, процесът е неравномерен, но като че ли стигнахме някакъв таван, някакво плато, тръгнахме надолу. Сега аз мисля, че, нали, е добре, че не омекотихме мерките за празниците. А трябва ли ги затягаме? Ами, надявам се да не трябва. Виждате, много страни в Западна Европа избраха твърд локдаун, въпреки икономическата цена. Ние се опитваме да правим някакъв баланс с икономическата цена, но така, резултатът е много смъртни случаи. Да. Добре, благодаря ви. Тенденциите видяхме какви са. Надяваме се, че пък положителните такива от затягането, т.е. продължаването на мерките и до година, ще ги виждаме и в резултатите, които вие също наблюдавате. Ние ги виждаме на вашата Facebook страница. Сега ги коментирахме и в ефира, така че ще продължим по същия начин и в следващите седмици да ги следим. С една благотворителна инициатива продължаваме и за нея ще ви разкажем сега. Тя е в Софийското село Лозен и се провежда за трета година. Лозенската Коледа събира хранителни продукти, средства, дрехи и играчки, които да бъдат раздадени на нуждаещите се по празниците. От какво още имат нужда от сдружението Лозен помага? Включваме сега Софи Цветкова. Добро утро! Здравейте! Тази година поради пандемията инициативата Лозенската Коледа няма да може да се проведе с обичайния голям концерт. Затова организаторите събират даренията тук в двора на къщата си. Какво още им е необходимо, за да помогнат на нуждаещите се по празниците, ще ни каже организатора Габриела Тодорова. Добро утро! Добро утро! Това, което имаме като необходимост, както виждате, стаята е пълна с продукти. Имаме нужда от още варива, захар, боб, леща, спагети, всякакви видове, макаронени изделия. Защото заради това, че няма как да имаме физически контакт и просто да бъдем с хората на един концерт и да имаме някакво събитие, това ни затруднява супер много да съберем останалите продукти. Молим всеки, който желая да се включи с каквото и да било. Може да е нещо малко, но то за някого е доста важно. На колко човека успяхте да помогнете предходните години? Миналата година за Лозенската Коледа раздадохме около 300 пакета. Тази година отново хората са
същата бройка, даже малко повече. Ние за сега имаме готови 220 пакета. А до този момент, казвате, имате 220 пакета, нуждаете се от още хранителни продукти. Нека да кажем и кога ще ги раздадете. На Коледа, на 25-ти, рано сутринта, организираме се екипи, почваме да обикаляме по къщите и радваме възрастните хора. За тях това е просто страшна емоция, както за нас също. Как хората могат да помогнат? Къде могат да донесат продуктите? Могат да се свържат с нас на Facebook страницата ни Лозен помага. Там има изписан телефон. Могат да ни пишат по мейл или тук в село Лозен, улица Маркова Ливада. Освен хранителни продукти, други някакви необходими неща? Да, могат да ни помогнат дрехи от 5 години нагоре, някъде до 12-13 годишни деца събираме също. Благодаря. Аз също. Както разбрахте, всеки, който има желание, може да се включи в инициативата Лозен помага и да зарадва някой по Коледа. Благодаря ти, Софи. И отново с доброто ще завършим. Отново ви призовавам, уважаеми зрители, замислете се коя е вашата добра новина за 2020 година и я споделете с нас. Сподели доброто. Деня започва, ще ви разказваме такива истории. Но ще ви показваме и положителните неща, които се случиха и на популярните хора у нас през 2020 година. Първата ни среща е с Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени. Хубавата новина при тях е, че няколко дни преди Коледа те обявиха лятното си национално турне. Какво още споделиха с Ростислава Генчева, за деня започва? Вижте. Една стара история. Началото на 2020 започва за Стефан Вълдобрев с едно мечтано, нереално красиво семейно пътуване в чужбина, в което още на летището усеща необяснима тревога. Но въпреки пандемията завладяла света, за него тази година е повече от успешна. Оставя отпечатъците си на стената на славата на театър 199. Издава книга за песните и още с излизането си тя е изчерпана. Отбелязва своята 50 годишнина, като се качва на покрива на Народния театър. В края на пролета той и обичайните заподозрени получават първата си музикална награда. И когато им става най-безнадежно, карантината свършва. Лятото идва и разрешават събитията на открито. Това им дава възможност да се срещнат с публиката си в почти цяла България. В последната си среща за годината, в последния ден на Ханука и в последния си концерт, те споделиха, че ще изпратят тази година с радост и благодарност, че си отива. За мен беше много, много полезна. Аз си написах книгата. Ако не беше точно така се стекла 2020, нямаше да мога да я напиша никога толкова хубава, каквато е в момента. Така че съм много благодарен на тази година. 2020! Това е много смешно, между другото, да знаеш. Еко. Това е много... Е, такава беше. Успях да се свърша много повече неща през тази година, отколкото през други години. И даже не ми стигна времето. Имам още неща да върша. Въпреки че последният концерт за 2020 на Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрения без публика и онлайн, събирайки се отново на една сцена, те смело обявиха националното си лятно турне през 2021 и пуснаха в продажба билетите за него като коледен подарък. Затова сега го обявява, защото няма начин юли-август да на открито да не се случват нещата. Пускаме ги в момента с преференциални цени, защото са така коледни. Един летен подарък за Коледа няма да е. Не. Всеки има по едно хубаво парче и все още не го... Не го показвам. Аз имам към 8-9 някъде. Е, верно? Да, или да. Просто парчета? Не, хубави са. Обаче с текста имам... Парчета, бавна балада ни трябва. Ти си... 21-а идва. Между другото, аз ще ти кажа Скорпион с такъв тип балада. Да, разложена китара. Класическа разложена китара за блуз, за танцуване. Такава... Ама истински блуз. Истински блуз. Тия старите, да. Говорят за новия албум. И щяхме да стигнем до идеята, че всъщност готвиме материал за нов албум. И този нов албум е само едно от техните много лични пожелания за новата година. Доматите като миналата година, ако може и виното като миналата година, и да сме здрави да се виждаме по сцените, защото иначе доскучаваме. Лично си пожелавам да видя усмихнати хора през следващата година, доволни и да помагащи си един друг.
да сме здрави, за да може да накараме много хора да се усмихват. Да махнем и краткото от името на групата Стефан Вълдобрев и обичайните за подозрение, да го махнем това и кратко и да станем обичаните за подозрение. Аз си пожелавам повече срещи с хората, повече human touch, да изчезнат маски, да изчезнат ръкавици и да си стане всичко както преди или дори още по-добре. Да има любов като цяло. Стефан Вълдобрев и обичайните за подозрение не крият, че срещите с публиката винаги са им носили сигурност и смисъл. А в тревожни времена още повече. И очакват с нетърпение спектакълът COVID-19 да слезе от сцената, за да могат да се качат те и да не я напускат повече. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Доброто настроение в петъчното утро по Българската национална телевизия продължава в 100% будни. Как? Ще разберем сега от Стефан и Мария. Добро утро. Добро утро, добро утро. Ами започваме с една много интересна тема, мисля, която вълнува, разбира се, освен ваксините, вълнува и много, много хора, 5G мрежата. Да, защо новите технологии така разбунват духовете? Също така ще си говорим отново за много високи технологии, репродукция на сътворението, ускорителят за елементарни частици в ЦЕРН. Как работи най-голямата машина, създадена от човечеството, ще ни гостува ръководителят на българския екип, професор Лиандър Литов. И в седмицата на водещите на Българска национална телевизия очакваме тук Анна Ангелова от Култура БГ. Това е от нас за сега. Благодаря ви много. Останете с новините в 9 и Румен Йовчев. Веднага след това е 100% будни. Хубави събота и недели. До понеделник, уважаеми зрители.